24. Животът имитира изкуството. Четвъртък след обед Спенсър преглеждаше вестника, когато една шарена реклама привлече вниманието й. Тази вечер в 20 часа само по CNN, в безопасност ли са вашите деца по време на пролетната ваканция? Три весели пролетни почивки с ужасен край. В ъгъла на екрана се появи снимка на Табита. Спенсър веднага обърна страницата, но после реши, че това не е достатъчно, накъса я на малки парченца и я хвърли в кофата. Но дори това и се стори ненадеждно. Тя погледна към парченцата с крайчеца на окото си, после скочи от стола и погледна през прозореца. Между дърветата помръдна сянка. Като че беше някой с руса коса. Убийца. Спенсър се завъртя и притисна ръце към главата си. Кухнята беше празна. Беатрис и Руфа дремеха на пода и лапите им потреперваха. Ако тук имаше някой, те щяха да се скъсат да лаят, нали? Какво и ставаше, по дяволите? Телефонът издаде силен лаещ звук и Спенсър подскочи. Взе го от масата и видя, че Емили й беше пратила SMS. Направо откачам. А, току-що ме блъсна по хълма при пътеката Стокбридж. Спенсър погледна към всекидневната, спомняйки си за проблясъците и гласа, който беше чула. Амилия и останалите от оркестъра не бяха тук, но смятаха да се съберат по-късно същата вечер. Келси не беше с теб, нали? Написа тя в отговор. Настъпи продължителна пауза, след което отговорът на Емили цъфна на екрана. Не. Вече не излизаш с нея, нали? Написа Спенсър. Емили отново отговори с една дума. Не. Добре, отвърна Спенсър. Звезда. Значи тук се е случила онази история с Алисън, а? 40 минути по-късно Спенсър и Бо стояха в задния двор на семейство Хейстингс и се подготвяха за поредната репетиция на Макбет. Спенсър беше убедена, че ще е повече от готова след вчерашната репетиция. Беше се уговорила с училищния фотограф да обърне специално внимание на нейните изяви в съботното представление. Дори беше съчинила имейл до комитета по приемането, в който описваше пиесата. Оставаше само да прикрепи към писмото видеофайл с брилянтното си изпълнение. Бо се вгледа в изкривените, почернели, напукани дървета, които бяха останали след пожара, подпален от истинската Али година по-рано. Вляво се виждаха останките от някогашния хамбар, превърнат от семейство Хейстингс в приятна къща за гости, която също бе изгорена от истинската Али. Да, отвърна тихо Спенсър. Вече идвам много рядко тук. Твърде е зловещо. Съгласен съм. Това място е като обитавано от духове. Бо тупна с крак по мръсната, покрита с плочки пътека, която водеше към хамбара. Същата, на която преди почти 5 години Спенсър и тяхната Али се бяха сбили в последната нощ от 7-ми клас. Бяха се скарали заради Иан Томас, в който и двете бяха влюбени. Спенсър беше блъснала Али, която падна на земята, но после бързо скочи на крака и изтича по пътеката. Дълго време след това Спенсър смяташе, че Али беше отишла на среща с Иан и той я беше убил. Но всъщност нейната сестра близначка я беше пресрещнала и беше сложила край на живота й. Както и да е. Бо се обърна и погледна Спенсър. Готова ли си да се слееш с героинята си? Спенсър свира мене. По-готова не мога да бъда. Бо се усмихна. Вчера се справи страхотно, но днес мисля, че трябва да опитаме още нещо. Нали ти казах, че свързвам побоите от детството ми с ролята ми на Макбет? Сега е твой ред да го направиш. Опитай се наистина да се превъплатиш в нея. Представи си как премахваш личността, която е застанала на пътя ти към успеха. Може би не си искала да го правиш, но така или иначе се е наложило. Спенсър се втренчи в него. Това и напомни за случилото се с Табита. И Келси. Мисля, че бих могла да опитам, рече тихо тя. Застани там, посочи и Бо. Повтори думите на Леди Макбет, когато е изпълнена с вина. Излизай, проклето петно, изрече Спенсър. Добре. Сега затвори очи и отново ги повтори. Излизай, проклето петно. Повтори Спенсър, затворила очи. Излизай, проклето петно. Тя си представи Леди Макбет как броди в нощта и се опитва да изчисти окървавените си ръце от срама, от който никога не би могла да се спаси. Излизай, проклето петно. Отново изпита вината за случилото се с Табита. Отвори очи и се взря в дланите си, представяйки си, че са покрити с кръв, кръвта на Табита, която току-що бе паднала от покрива. Застави се да преживее отново онази ужасна нощ в Ямайка.
Как Табита се хвърли към Хана. Как се сборичка с Ария. Как Ария я бутна през ръба. Как търсеха тялото и по брега, но не намериха никаква следа. Как всяка следваща сутрин изпитваше ужас да отиде до океана, убедена, че тялото на момичето може да е било изхвърлено на брега през нощта. Как преди няколко седмици видя ужасяващата новина за откриването на Табита. Но докато повтори репликата още няколко пъти, в съзнанието й надделя един по-различен спомен. Тя се видя да стои в онази задушна, лошо осветена стая в полицията. Беше минал час след разговора и с Хана. Спенсър не знаеше дали приятелката й ще изпълни плана, но отвън се чуваха шумове и звънене на телефони. Най-накрая един полицай връхлетя в стаята и я погледна. Свободна си, каза сърдито той и посочи вратата. Та така ли? Заекна Спенсър. Той й подаде телефона. Запомни съвета ми, госпожица Хейстингс. Завърши лятната си програма и се прибери у дома, в предградията. Бъди добро момиче. Не ти трябва да се забъркваш с хапчета. Ами Келси. Избъбри Спенсър, докато вървеше по коридора. Устните на ченгето се изкривиха в грозна усмивка. В този момент се отвори друга врата. Двама полицаи изведоха Келси в коридора. Тя изпищя и размаха ръце. За какво говорите? Рече тя. Какво съм направила? Знаеш много добре, изръмжаха ченгетата. Очите им се срещнаха и Келси погледна умолително Спенсър. За какво говорят те? Но в изражението на лицето имаше нещо, за което Спенсър избягваше да мисли. До сега. Това беше гняв. Сякаш тя знаеше точно какво е направила Спенсър. Излизай, проклето петно. Повтори Спенсър за пореден път, вперила поглед в ръцете си, точно както Лейди Макбет направи в пиесата. Внезапно шепите й се напълниха с малки, бели кръгли хапчета. Това не бяха ли? Лесно шест. Тя изпищя и ги хвърли във въздуха. Откъде се бяха взели? Спенсър се огледа за Бо, но той беше изчезнал. Дворът беше празен. Бо! Извика тя. Никакъв отговор. Навън притъмняваше. Колко време беше минало? Дърветата шумоляха от вятъра. В далечината се обади бухал и слаба миризма на изгоряло подразни обонянието й. Тя отново погледна към шепите си, незнайно как хапчетата отново се бяха появили. Махайте се! Спенсър се опита да ги махне, стържайки подланите си с ногти, докато те не се зачервиха и по кожата и не се появиха червени линии. Не мога да се покажа с тях. Изпищя тя. Ще ме хванат. Но хапчетата не се махаха от дланите й. Спенсър задъхано се обърна и закрачи към малкото езерце зад хамбара. Махайте се, махайте се, махайте се. Изпищя тя и потопи ръцете си в застоялата, полузамръзнала вода. Почти не чувстваше студа. Известно време ръцете й останаха във водата, след което тя ги извади. Хапчетата още бяха там. Не. Изкрещя тя и прокара мокрите си ръце през косата си. Студена, зловонна вода потече по лицето й, влезе в очите и устата й. Пропука клонка. Спенсър скочи на крака, от ръцете й продължаваше да капе вода. Кой е там? Извика тя с разтоптяно сърце. Ченгетата ли бяха? За нея ли са дошли? Дали щяха да видят хапчетата в ръцете й и да я отведат? Някой иззад храста се изкиска. Шшете, рече друг глас. Между дърветата се появиха две фигури. Едната беше Келси. Другата – Табита. Двете стояха, хванати за ръце, и гледаха Спенсър. Здрасти, Спенс, каза Келси, без да сваля очи от мокрите й ръце. Да не би да чувстваш вина, убийцо. Не можеш да избягаш от нас, прошепна Табита. Знаем какво направи. Тя се усмихна загадъчно и тръгна надолу по хълма. Спенсър се обърна рязко и кракът й се закачи в някакъв дебел, усукан корен. След миг тя се озова на земята, а главата и дясното й рамо цопнаха в ледената вода. Лицето й веднага изтръпна от студа. Когато отвори очи, над нея се бяха навели Келси и Табита с протегнати ръце. Готови да я удавят. Готови да си отмъстят. Съжалявам. Избъбри Спенсър, докато шляпаше с ръце в ледената вода. Но недостатъчно, изръмжа Келси, натискайки гърдите й надолу. Не съжаляваше, когато го направи. Извика Табита, стиснала я за шията. Но съжалявам сега. Спенсър се опитваше да се освободи от момичетата, но те я държаха здраво. Моля ви, не дайте. Спенсър. Някой я издърпа от потока. По гърба й се стече ледена вода. Студеният въздух я защипа по бузите.
Когато отново отвори очи, Келси и Табита бяха изчезнали. Вместо това пред нея стоеше Бой и намяташе якето си на раменете й. Всичко е наред, утеши я той. Всичко е наред. Спенсър почувства как Бой я отвежда по-далеч от гората. След миг тя отвори очи и се огледа, хълцаща и задъхана. Отново се намираше в задния двор на къщата им. Когато погледна дланите на ръцете си, те бяха празни. Но докато виденията за Келси и Табита бяха изчезнали, истинската Келси стоеше на няколко метра от нея заедно с Амилия и още няколко от музикантките, които бяха дошли за вечерната репетиция. Очите й бяха широко отворени и на лицето й се прокрадваше доволна усмивка. «Какво й става?» попита Амилия с отвращение в гласа. «Всичко е наред», отвърна Бой и поведе Спенсър към къщата. «Просто провеждахме упражнения по театрално майсторство». «Какво стана?» прошепна замаяно Спенсър, докато се изкачваха по стъпалата на верандата. Бо се ухили. Беше невероятна. Тотално влезе в образа. Буквално се потопи в метода. Повечето актьори учат години наред, за да постигнат подобна емоционална връзка. Утре направо ще ги разбиеш. Той й помогна да влезе през плъзгащите се врати. Спенсър се опита да се усмихне, сякаш през цялото време е знаела какво прави, но усещаше вътрешностите си омекнали и разкъсани, сякаш през тях беше минало торнадо. И когато се обърна, забеляза, че истинската Келси продължава да я гледа. Усмивката не беше изчезнала от лицето й, сякаш беше наясно каква е причината за странното поведение на Спенсър. Сякаш знаеше всичко. 25. Но стой, каква е тази светлина, която от прозореца изгрява? Хана отвори очи. На екрана на електронния часовник грееха в червено цифрите 2, 14. На стената висеше голям плаката на групата Beach House, а прозорците бяха покрити с спуснати штори. Това не беше никоя от спалните й. Къде се намираше, по дяволите? Когато седна в леглото, пружината му изскърца. В огледалото на отсрещната страна се отрази бледата светлина от коридора. На вратата на гардероба висеше украсена с маниста завеса. На абажура се полюляваше освежител за въздух в формата на четирилистна детелина. Върху бюрото Хана забеляза снимка на момиче с червена коса в сребърна рамка. До нея бяха струпани учебници. Хана рязко си поедах. Това беше стаята на Келси в университетското общежитие. Тя си спомняше някои подробности от миналото лято, когато се беше промъкнала вътре. Но сега се намираше тук. И защо? Една ръка докосна рамото й. Хана рязко се обърна и едва не изкрещя. Точно зад нея стоеше познато русокосо момиче с сърцевидно личице и запомняща се усмивка. Истинската ли? Тя беше облечена с сине оксфордска риза и бял блейзър, който носеше в деня, когато семейство Ди Лорентис бяха обявили за връщането си в Роузвуд. Да не искаш да подхвърлиш нещо. Подиграй се ли, цупейки устни. Разбира се, че не. Хана скри шишенцето с хапчета зад гърба си. А ти какво правиш тук? Нали трябва да си? Мъртва. Али покри устата си с длани се изкиска. Ти знаеш, че не е така, нали, Хана? След което се спусна към нея с протегнати ръце. Хана се изправи рязко в леглото, дишайки тежко. Тя погали с ръка хладните чершафи и зачака пулса ти да се успокои. Отново се намираше в малката спалня в къщата на баща й. Радиаторът тихо съскаше въгъла. Вратата й беше затворена, а по телевизора вървеше късното повторение на последния тергенски запой. Но присъствието на Али се усещаше силно. Дори можеше да се подуши ваниловия и сапун. Бе-зе-зъс. Хана извърна глава. Айфонът ти проблесна и на екрана се появи съобщение от Лиан. Здрасти. Излез на балкона. Тя предпазливо се измъкна от леглото и отиде на пръсти до вратата, която водеше към балкончето на Жулиета. Дот се надигна от кучешкото си креватче и я последва. Бравата леко изскърца, когато я натисна. В стаята нахлу студен въздух, носещ със себе си смразяващия мирис на зима. Па! Хана изпищя. Дот кратко излая. Леле! Лиам сграбчи Хана за раменете. Спокойно. Аз съм. Изплаши ме. Извика Хана. Дот залая истерично. Шъ-ше-те. Лиам се наведе и погали кучето. Това трябваше да е тайна среща, а не купон за всички съседи. Хана погледна Лиам. Той беше облякал анорак Джей Крю, тъмни дънки и туристически боти. Тя погледна от балкона. Как разбра къде живея? И как успя да се качиш тук?
Потърсихте в Google, отвърна Лиан. И се изкатерих. Той посочи дървената рамка за увивни растения, която покриваше едната стена на къщата. Не можеш да идваш тук, прошепна Хана. Баща ми е на долния етаж. И мисля, че доведената ми сестра ни е усетила. Лиан прибра кичур коса за духото на Хана. Помислих си, че мога да ти дойда на гости с преспиване. Да не си полудял. Хана погледна към затворената врата на стаята си, почти очаквайки да види Кейт да наднича през вратата, или още по-лошо, да се появят баща и Изабел. Какво щеше да прави с Лиан тогава? Да го блъсне от балкона? Да го скрие под леглото? Лиан я хвана за ръцете. Кажи ми, че съм ти липсвал. Хана впери поглед в бледите си крака, които се подаваха от крачолите на пижамата й, след което погледна към плюшения Корнелиус Максимилиан, който лежеше на леглото. Ако позволеше на Лиан да остане, щеше да изгуби всичко. Но когато погледна топлите му, меки очи, дяволитата усмивка и очарователната тръпчинка на дясната буза, сърцето й се разтопи. Без да каже нито дума, Хана го придърпа в спалнята. Двамата се стовариха в леглото. Ръцете му я галеха по цялото тяло, а устните му изпиваха кожата й. Тя усети как засмуква шията й. Сигурно щеше да остане червена следа, но това не я интересуваше. След миг той се отпусна на леглото и я погледна. Толкова ми е добре с теб, мисля, че мога да споделя всичко и ти няма да ме осъждаш. Никой момиче не ме е карало да се чувствам така. И аз изпитвам същото към теб, прошепна Хана. Невероятно е. Вълшебно, отвърна той. До сега не вярвах в съществуването на сродни души, но вече мисля по съвсем различен начин. Хана подпря брадичка на ръката си. Кажи ми нещо, което не си казвал на никой друг. Все едно признанието, че ме е страх от паяци, не е достатъчно. Лиан легна по гръб. Минаха няколко секунди, преди да заговори отново. Когато бях малък, си имах въображаем приятел. Той беше вампир. Хана сбърчи нос. Наистина ли? Аха. Казваше се Франки, приличаше на Дракула. Спеше в гардероба ми, с главата надолу, като прилеп. Карах майка ми да слага чиния за него на масата. Хана се изкиска тихичко. Защо точно вампир? Лиам свира мене. Не знам. Изглеждаше ми яко. Исках Франк да ми е баща, вместо истинския ми баща. С него не се разбирахме особено. Той погледна смутено Хана. И все още е така. Хана се размърда, не искаше да говорят за бащата на Лиан. Аз също имах много въображаеми приятели. Всъщност, двамата с баща ми ги измислихме заедно. Като един голям бухал на име Хортензия, който идваше да ме пази, докато спя, страхувах се от тъмното, страхувах се да бъда сама. Когато бях в четвърти клас и нямах истински приятели, баща ми рисуваше картинки на Хортензия върху пликовете ми с обяда. Много беше мило. Тя затвори очи и си представи грубите, недоделани рисунки на баща и върху кафявата хартия. Беше ги събирала в училищната си папка и когато се чувстваше особено самотна, си ги разглеждаше. Но после, в пети клас, рисунките изведнъж секнаха. Горе-долу по същото време, когато родителите й започнаха да се карат. Страхотно е, че баща ти е до теб, каза тихо Лиан. Хана изсумтя. Всъщност беше. Какво се случи? Дот тихо похъркваше въгъла, заспал отново дълбоко. Под вратата се забелязваше тясната жълта ивица светлина. Хана си представи баща си в голямото му легло заедно с Изабел. Представи си Кейт в нейното легло в съседната до тях стая, заспала с маска на очите. Бащата на Хана беше казал, че на техния стаж няма спални за гости, но когато Хана мина по коридора, забеляза, че до тяхната спалня има още една стая, пълна с принадлежностите за плетене на Изабел. Защо не беше настанил Хана в нея? Нима беше забравил колко се страхуваше от тъмното и как сънуваше кошмари. Ако го беше споменал, Хана щеше да се смути, но поне можеше да й предложи. Хубаво, че беше намерил Корнелиус, но беше ли достатъчно? Тя продължаваше да се чувства така, сякаш я държи на разстояние, далеч от истинското му семейство. Хана погледна Лиан, изпълнена с тъга. Двамата с баща ми бяхме много близки, каза тя, но нещата се промениха. Тя му разказа как се е сприятелила с Али по време на развода на родителите й, но дори превръщането й в най-популярното момиче в Роузвуд Дей не успяло да компенсира напускането на баща й. Спомни си отново за смразяващия епизод в Анаполис, когато двете с Али срещнаха Кейт за пръв път.
След като Кейт се появи, повече не можех да се чувствам добре, въздъхна тя. Винаги съм смятала, че баща ми я харесва повече. Лиън кимаше и задаваше въпроси, хващайки Хана за ръката, когато на нея идваше да заплаче. Сега нещата са по-добре между нас и не трябва да се оплаквам, каза тя. Но просто искам отново да се върна назад, когато двамата с баща ми бяхме много близки. Но работата е там, че във времето, когато искам да се върна. Тогава не бях щастлива. Може да съм била популярна, но пак си бях дебела и грозна и най-добрите ми приятели непрекъснато ми се подиграваха. Как мога наистина да искам да се върна в онова време? Сякаш купнея за някакво време, което не съществува. Лиън въздъхна. Аз купнея за времето, когато нашите се разбираха. Съжалявам за всичко, което се е случило между тях, прошепна Хана. Сигурно ти е много трудно. По лицето на Лиън премина отнесено изражение. Той въздъхна дълбоко и хвана ръцете на Хана. В момента ти си единственото положително нещо в живота ми. Обещай ми, че няма да позволим на нищо да застава между нас. И обещай, че ще ми казваш всичко. Не искам да има тайни между нас. Разбира се. Една досадна мисъл се настани в главата й. Тя със сигурност не беше разказала всичко на Лиън, все още не. Той не знаеше за новия, нито за Келси, или Табита. В съзнанието й отново се появи спалнята в общежитията. Почти не си спомняше пътуването от Роузвуд до Филаделфия в нощта, когато Спенсър я изпрати в Пен. Хана паркира на мястото, където и беше казала приятелката и без проблеми намери отключения вход. Никой не я спря, докато въвеждаше кода за стаята на Келси. Никой не каза нищо, когато бравата штракна и тя се вмъкна вътре. Хана измъкна хапчетата от джоба си и ги пъхна под възглавницата на Келси, но после размисли и вместо това ги сложи в чекмеджето на нощното шкафче. Минута по-късно вече беше излязла от стаята. 2 минути след това позвани на полицията и им каза точно каквото и беше наредила Спенсър. Чувството за вина я връхлетя едва когато на път за дома подмина един полицай, който тестваше за алкохол 2 момичета край магистралата. Едното от тях приличаше малко на Келси, с червеникава коса и слаби крака. Изведнъж Хана си представи какво ли преживява Келси, и то заради нея. Не или стигаше, че се чувстваше виновна заради я майка? Трябваше ли да отбие, да се обади на ченгетата и да им каже, че е направила грешка? Хана си пое рязко дъх. Ако беше казала на полицаите, че е направила грешка, щеше ли я? Келси, да ги преследва сега. Може би си бяха заслужили гнева на новия. Може би сами си бяха виновни за това. За какво си мислиш? Хана примигна, озовала се отново в стаята си. Лиън беше спрял да й разтрива раменете и внимателно се взираше в лицето й. Тайната се завъртя около тях толкова осезаемо, почти като трети човек в леглото. Може би щеше да е по-добре да каже на Лиън. Може би той щеше да й помогне да реши какво да прави. Но тогава отвън мина кола и двигателят й изрева. Нещо погъделичка носа и тя леко кихна. Тези 2 елементарни действия промениха всичко. Тя не можеше да каже на Лиън. Нищо, отвърна тихо Хана. Просто съм щастлива, че съм с теб. Той я прегърна силно. И аз се радвам, че съм с теб. Гласът му звучеше спокойно и уверено. Но дори след като заспа в ръцете на Хана, тя продължи да се взира в тавана. Колкото и да се опитваше, имаше усещането, че нито една от тайните й нямаше да остане скрита задълго. Неяко зависеше от 26. Нали майката на Ария и забрани да води момчета в стаята си? Петък след обед Езра надникна в стаята на Ария в къщата на Илай и се усмихна. Еха, точно както си я представях. Наистина ли? Каза Ария, поласкана, че той си е направил труда да си представи стаята й. Училищният автобус спря за дъгъла и от него се изсипаха ученици. Ила беше в галерията, а майк на Лакрос, което означаваше, че в продължение на 1 час Ария и Езра разполагаха с цялата къща. След това Ария трябваше да се срещне с Клаудия да говорят за проекта по история на изкуството. Тя огледа стаята си, опитвайки се да я види през очите на Езра. Ето ги старите лавици за книги, които Байрон беше намерил на битака, натъпкани с книги и списания. Върху античната туалетна масичка, която Ила беше започнала да реставрира, но бързо се отекчи, бяха струпани бижута, козметика, парфюми и шапки.
Върху бюрото й беше подредена колекцията и от плюшени играчки, които тази сутрин трескаво беше събрала от леглото си, когато се досети, че след обед може да има посещение от Езра. Той нямаше нужда да разбира, че Ариас Пис Пиктония, господин Плетен Котарак, господин Плетен Козел и господин Плетеното квадратно нещо с гумените ръце, което Ноъл и беше спечелил на един летен панаир. Всъщност Ария не знаеше защо все още пази господин Плетеното квадратно нещо. Ноъл може и да беше много сладък онзи ден, когато хвърляше стрелички по балоните, докато изпечели точно играчката, която искаше, то тя беше сигурна, че ако му бъде дадена възможност, Езра ще бъде още по-сладък на панаира. Той погали с пръсти плетения абажур, който Ария беше открила в един антиквариат, усмихна се на нарисувания с писалка автопортрет, който тя си беше направила в 10-ти клас и се загледа през прозореца към канадските гъски, които плаваха в езерцето. Това е наистина страхотно убежище. Сигурна ли си, че искаш да го напуснеш? Искаш да кажеш, за да отида в Ню Йорк? Ария се тръщна върху леглото. Все някога ще трябва да го напусна. Но, толкова скоро, да завършиш училище онлайн, говори ли с вашите за това? Ария настръхна, раздразнена, че Езра споменава родителите й, сякаш тя е още малко дете. Те ще ме разберат. Вече са живели в Ню Йорк, когато са били млади. Тя наклони главата си на една страна, внезапно изпаднала в паника. Защо? Не искаш ли да се върна с теб? Тя се сети за срещата с Клаудия. Макар че си беше обещала да не повдига въпроса за това, че той бе позволил на Клаудия да прочете ръкописа му, тя не можа да не почувства отровното жило на ревността. Разбира се, че искам да дойдеш. Езра стисна здраво ръцете й. Просто. Нали не идваш заради някоя друга причина? Вчера видях Ноъл Кан в Макдоналдс. Ария се засмя смутено. Не е заради Ноъл. Какво друго би могла да каже? Ами, има един човек на име, който знае всички ужасни неща, които съм извършила. И, о, да, освен това иска да ме убие. Предишната вечер Емилии се беше обадила и беше казала, че я е блъснал по един стръмен склон до туристическата пътека Стокбридж. Ария ужасно се изплаши. Трябваше да се махне от града, по-далеч от психопата. И огромният, анонимен Ню Йорк и се струваше идеалното скривалище. Тя улови ръцете на Езра. Искам да отида там само заради теб. Разглеждах разни места в Бруклин, можем да си наемем чуден апартамент там. Можем да си вземем куче. Или котка, ако ги харесваш повече. Можем да си я разхождаме на каишка. Звучи страхотно, промърмори Езра и отметна кичур коса от очите на Ария. Ако наистина го мислиш сериозно, ще започна да подготвям нещата и можем да тръгнем след 2 дни. Ария се наведе към него и го целуна, а той й отвърна. Но когато тя отвори очите си за миг, неговите също бяха отворени. Той гледаше към нещо в другия край на стаята. Това първото издание ли е? Езра се отдръпна назад и посочи към една от книгите на рафта. На корицата с златисти печатни букви пишеше «И изгрява слънце». Изглежда ми много стара. Не, баща ми е открадна от библиотеката на Холис. Ария се изправи, издърпа книгата и му я подаде. Когато той я отвори на първата страница, от нея се разнесе миризмата на стара хартия. Но ми е една от любимите. Езра я смушка в коляното. Мислех, че моята книга ти е любимата. Тонът му беше шеговит, но той изглеждаше сериозен. Наистина ли очакваше от нея да го сравнява с Хемингуей? Все пак и изгрява слънце е литературен шедьовър, изтърси тя. Но твоята също е хубава. Наистина. Езра издърпа ръцете си от нейните и ги отпусна в скута си. А може би не е. Ария потисна едно изпъшкване. Дали тази несигурност беше част от него, или просто се беше появила във връзка с книгата? Книгата ти е невероятна, отвърна тя и го целуна по носа. Ела да легнеш до мен. Той неохотно се отпусна върху възглавницата й. Тя започна да го гали по косата. Секунди по-късно вратата на долния етаж се затръшна. Ария. Разнесе се гласът на Ила. Ария скочи в леглото и сърцето и се качи в гърлото. По дяволите. Какво? Езра също седна. Това е мама. Не трябваше да се връща поне още няколко часа. Ария скочи от леглото и бързо нахлузи обувките си. После подаде на Езра половинките му. Трябва да се махаме от тук. Ъгълчетата на устните на Езра увиснаха. Няма ли да ме запознаеш с нея?
Токчетата на Ила затракаха по дървения пот на долния етаж. В главата на Ария жужаха най-различни мисли. Аз нямах време да я подготвя. Тя погледна към безизразното изражение на Езра. Ти ми беше учител миналата година. Мама ходи на учителска среща с теб. Не мислиш ли, че ще се получи доста неловка ситуация? Езра повдигна рамене. Всъщност не. Ария го зяпна, изненадана. Но сега не беше моментът да спори с него. Хайде, каза тя, хвана го за ръката и го повлече надолу по стълбите тъкмо когато Ила влезе в туалетната. Ария грабна пълтото му от гардероба в коридора, пъхна го в ръцете му и го избута през вратата. Навън светът миришеше на нагрети от слънцето тротуари и пушещи комини. Ария тръгна по каменната алея към Фолксвагена на Езра, който беше паркиран край тротуара. Скоро ще поговорим за Нью-Йорк, нали? Избъбри тя. Имам да ти показвам цял куц апартаменти. Ария, почакай. Ария се обърна. Езра беше спрял до вратата с ръце в джобовете. Да не би да се притесняваш да те виждат с мен. Разбира се, че не. Тя се приближи до него. Но все още не съм готова да обясня на майка ми какво се случва. Предпочитам да го направя сама, когато си събера мислите. Езра се взря в нея с потъмнели очи, но после кимна. Добре. Ще се видим ли утре? Да. Или? Чакай. Ария стисна очи. Утре имам ангажименти в училище. Тогава беше представлението на Макбет. Двете сила щяха да гледат Майк, а после да ходят на след премиерно парти. Ария в никакъв случай нямаше намерение да води Езра на нещо в Роузвуд Дей. Какво ще кажеш за неделя? Неделя да бъде. Езра я целуна по бузата, качи се в колата и потегли. Ария го изпрати с поглед, притиснала ръце към гърдите си. От лявата и страна се появи някаква сянка и тя се обърна. Нещо помръдна в гъстите храсти, които разделяха тяхната къща от съседната. Ария мерна проблясък на руса коса. Мокрите листа пропукаха под нечии стъпки. Ехо! Извика тя. Но гората изведнъж застина. Ария здраво стисна очи. Колкото по-скоро двамата се зра се махнеха от Роузвуд, толкова по-добре. Час по-късно Ария влетя в Бигсби, кафенето в сградата на Холис, и видя Клаудия да седи на една от задните маси, облечена в тесен черен пуловер и още по-тясна дънкова пола, и черни боти с токчета. Платинено русата и коса сияеше, кожата й бе безупречна като на порцеланова кукла и всички момчета в кафенето й хвърляха крадешком погледи. Доста се забави, рече превзето Клаудия, когато забеляза Ария, и идеално очертаните й устни се изкривиха в гримаса. Чаках почти 15 минути. Извинявай. Ария пусна учебника си по история на изкуството на масата и отиде до бара да си вземе кафе, което накара Клаудия да изписка недоволно. Опашката беше дълга, всички си поръчваха лате и мока, и когато Ария се върна на масата, по бузите на Клаудия имаше червени петна. Имам планове, знаеш? Тросна и се тя. Ще се срещам с Ноел. Разбрах, де, искаше да отвърне Ария. Ти ми открадна Ноел. Печелиш. Тя се наведе напред. Виж какво, би ли говорила с мен като нормален човек? Знам, че можеш. Устните на Клаудия се разтегнаха в мазна усмивка. Както искаш, отвърна тя с равен глас, изгубила смотания си акцент. След това потупа по своя учебник по история на изкуството с розовия си химикал. И тъй като сме откровени една с друга, чудех се дали не можеш да направиш и моята част от проекта. Глезенът все още много ме боли. Ария впери поглед в глезена на Клаудия, който почиваше на съседния стол. Той дори вече не беше бинтовен. Не можеш цял живот да се извиняваш с това, отвърна тя. Аз си правя моята част от проекта и край. Можем да работим заедно, но нямам намерение да работя вместо теб. Клаудия се надигна в стола си и присви очи. Тогава може би ще кажа на Ноел какво ми причини. Ария затвори очи. Беше и омръзнало да я изнудват и заплашват. Знаеш ли какво? Кажи му. И без това вече не сме заедно. Щом изрече това, изведнъж се почувства лека и свободна. Скоро завинаги щеше да напусне Роузвуд. Какво значение имаше? Клаудия се облегна назад и устните й оформиха едно малко. Ще кажа и на новия ти приятел, господин писател. Колко мило от негова страна, че ми позволи да прочета романа му, нали? И колко е тъжно, че главният герой умира накрая. Ария потръпна при споменаването на книгата на Езра, нямаше никакво намерение да си играе на критика с Клаудия.
Ако издрънкаш какво направих, аз ще им разкрия какво ми каза ти, докато бяхме на лифта, и че цялото ти поведение на невинна блондинка е просто игра. Помниш ли когато ми каза, че искаш да спиш с Ноел? Помниш ли как ме заплаши? Клаудия сбърчи вежди. Тя пъхна учебника в чантата си и се изправи. Препоръчвам ти да си помислиш за моята част от проекта. Не ми се иска да съсипвам отношенията ти с новия ти приятел, поета. Вече го обмислих, отвърна твърдо Ария. И няма да направя твоята част. Клаудия приметна чантата си през рамо и се понесе ядосано между масите, като едва не събори един колежанин с кафе и кифличка в ръка. Чао! Извика триумфиращо Ария след нея. Когато Клаудия изскочи навън, фолк изпълнителят пред прозореца подкара кавър на Рей Ламонтан. Ария отвори учебника си, изпълнена с огромно облегчение. Много по-добре щеше да се чувства, ако работеше сама. Тя разгледа съдържанието, намери частта за Караваджо и се прехвърли на страницата, където беше описан животът му. После се зачете. През 1606 при шумна кавга Караваджо убил един младеж. Но успял да избегне наказанието, като напуснал Рим, а за главата му била обявена награда. Гадост. Ария обърна на следващата страница. Още три абзаца описваха колко буен и ужасен е бил Караваджо. Изведнъж тя забеляза, че някой беше прикрепил жълто листче хартия към долния ъгъл на страницата. Една нарисувана стрелка сочеше към думата убиец в текста. Освен това имаше и съобщение. Май двамата с Караваджо имате много общо, Ария. Не си мисли, че гневът ми ще те отмине, убийцо. Ти си най-виновната от всички. А. 27. Късмет, Лейди Макбет. Събота вечерта ученици, родители и граждани на Розуот се тълпяха в аудиторията на Розуот Дей, за да гледат единственото представление на Макбет. Въздухът беше наелектризиран, изпълнен с очакване, и само минути по-късно лампите угаснаха, тълпата отихна, трите вещици заеха местата си за първото действие и завесата се вдигна. Над сцената се изви пушек, вещиците се кискаха и пророкуваха. За публиката всичко изглеждаше безупречно, но зад кулисите цареше пълен хаос. Пиер, трябва ми грим. Изсъска Кирстен Калън, приближавайки се до Пиер с униформата на прислужничка в ръце. Пиер, къде държим броните? Попита тихо Райан Шифър. Секунда по-късно се появи и Скот Чин. Пиер, този меч изглежда ужасно смотен. Той протегна ръката си, в която държеше тъпа, обвита в фолио шпага, арт-проект, изработен в часовете по трудово в 9-ти клас, и лицето му се изкриви в гримаса. Пиер ги изгледа страшно и бузите му пламнаха. Косата му стърчеше на кичури, ризата му не беше запасена, а в едната си ръка държеше дамска обувка с висок ток. Спенсър не проумяваше какво търси тя там. Може би беше поредното суеверие, свързано с Макбет. Хора, тези неща не се търсят 5 минути преди началото на действието. Изрева Пиер. Спенсър седна на съндъка с реквизити и приглади ръба на кадифената си рокля. Обикновено обожаваше да прекарва време зад кулисите в нощта на премиерата, но днес, докато слушаше вещиците на сцената, тя за пръв път се почувства нервна преди излизането си на сцената, което щеше да стане след няколко минути. Те ме срещнаха в деня на победата, не спираше да повтаря първата си реплика. Но какво следваше след това? Тя стана от съндъка и надникна зад завесата. Отекчените вече по-малки братя и сестри се въртяха по седалките си. Децата хапваха пуканки от Steam, училищното кафене, преоборудвано в бар с освежаващи напитки и снаксове за вечерта на премиерата. Зърна училищния фотограф, който гледаше в камерата, застопорена върху тризъбец. Ако тази вечер всичко минеше добре, заснетото изпълнение на Спенсър щеше да убеди Принстън да избере Спенсърха. Вместо Спенсърфа. Ами ако не минеше добре? Една руса глава сред публиката привлече вниманието на Спенсър. Госпожа Хейстингс седеше на четвъртия ред и диамантените й обеци проблясваха на светлината. На седалките до нея седяха Мелиса и Дарън Уайлдън, вперили погледи във вещиците на сцената. За нейно огромно удивление от другата страна на Уайлдън седеше Амилия, която отекчено разглеждаше програмата. А от другата страна на майка й седеше господин Пенни Тисъл, облечен в сив костюм с вратовръзка. Сърцето на Спенсър умекна. Колко мило, че се беше докарал така за премиерата. Две редици отзад тя забеляза друго лице. Червенокосо момиче гледаше сцената и нервно дъвчеше дъвка. Спенсър затисна устата си с длан. Това беше Келси.
Краката й омекнаха. А когато видя кой седеше до нея, едва не падна. Пред очите й грей на откритото, миловидно лице на Емили. Двете бяха дошли заедно. Погледът на Келси срещна нейния. Очите й се присвиха. Тя вдигна ръка и помаха с три пръста. Усмивката й беше широка и неестествена. Спенсър спусна завесата и отстъпи назад, спъвайки се в купчина захвърлени рокли. Хей! Тя изписка и рязко се обърна. Бо отстъпи назад и покри лицето си с ръце. Беше си сложил бронята, която прилепваше идеално към тялото му. Добре ли си? Нали не си прекалено нервна? Разбира се, че не. Но сърцето й биеше ускорено като неконтролируема игра на шевна машина. Защо Келси беше тук? Дали не се надяваше, че Спенсър ще повтори снощното представление в гората с бой и ще избъбри всичките си тайни на сцената? Спенсър. Пиер дотича и я огледа от глава до пети. Займи мястото си за първата си сцена. За миг краката й отказаха да помръднат. Искаше и се да изтича през задната врата и да не спре да бяга, докато не стигне до дома си. Не можеше да излезе там, не и когато Келси беше сред публиката. Но след това всичко се разви с светлинна скорост. Пиер я отведе до страничните кулиси и я избута на сцената. Светлините на прожекторите падаха върху кожата й като тежки железни пръти. Лицата на публиката се обърнаха към нея, усмивките им изглеждаха криви и жестоки. Спенсър веднага забеляза Келси. Тя гледаше право в нея, с същата вманиачена усмивка на лицето. Да не би да се чувстваш виновна за нещо, убийцо. Прозвуча в ухото и гласът на Келси. Знаем какво направи. Изграчи табита. Тълпата мълчеше и чакаше. Някой се изкашля, Спенсър знаеше, че трябва да произнесе първата си реплика, но не можеше да си я спомни. Зад колисите Пиер комахаше бясно. Тогава иззад завесата се разнесе шепот. Те ме срещнаха в деня на победата. Това беше Едит, помощничка на режисьора и суфльорка, която и подаваше първата реплика. До сега Спенсър никога не бе използвала суфльор. Устата й се отвори беззвучно като на риба. От гърлото й се откъсна тих писък, усилен от многото микрофони, разположени край сцената. Някой от публиката се изкиска. Едит отново прошепна репликата й. Най-накрая Спенсър отвори уста и започна да говори. Изрецитира първата си реплика, но произнасяше всяка дума с огромно усилие. Чувстваше се така, сякаш гази излепка вакал, сякаш се издига от дъното на много дълбок кладенец. Фелисити Макдауъл, която играеше прислужничката й, излезе на сцената. Спенсър избъбри репликата си, после следващата. Погледна отчаяно в окото на камерата, която записваше всичко. Нервността й се оказа заразна, Фелисити също пропусна реплика, после се спъна в някакъв декор. Когато Бо излезе на сцената и обяви, че кралят ще ги посети тази вечер, Спенсър беше на ръба да избухне в сълзи. В края на сцената тя се скри с залитане зад колисите, чувствайки се така, сякаш бе участвала в триатлона на Железния човек. Пред нея се изправи Пиер с ръце на хълбоците. Какво беше това, по дяволите? Спенсър стоеше с наведена глава. Ще се оправя. Обещавам. Обещаваш. Това е недопустимо. Пиер штракна с пръсти и Фай Темплтън притича до него като нетърпеливо кученце. Тя беше облечена в подобна на роклята на Спенсър. В ръката си държеше сценария на Макбет, в който бяха подчертани репликите на Лейди Макбет. Защо тя е облечена като мен? Възкликна Спенсър. Слава Богу, че я накарах да се облече, сопна и се Пиер. Страхувах се, че нещо подобно ще се случи, затова и казах да бъде готова да поеме ролята. Спенсър зяпна от изненада. Не можеш да сменяш актрисите по средата на пиесата. Пиер отново сложи ръце на хълбоците си. Само ме гледай. Давам ти още един шанс. Ако отново се запънеш, Фай влиза. Пиер бързо се отдалечи, а Спенсър приседна замаяна върху една ниска масичка, чудейки се дали да не предаде още сега ролята на Фай. В никакъв случай не можеше да изпрати в Принстън сцената, която току-що беше изиграла. През целия път от Ню Джерси щеше да чува смеха им. Хей! Спенсър вдигна глава и видя Бо да стои изправен до нея. Погледът му беше стоманен и той стискаше силно зъби. Не го слушай този задник, прошепна той. Оплашила си се. Случва се на всички от време на време. Все още можеш да оправиш нещата. Просто трябва да отидеш на мястото от вчера. Да влезеш в огъня. Не мога да вляза в онзи огън.
Очите на Спенсър се напълниха с сълзи. От него полудявам. Не, не полудяваш. Бо хвана ръцете и здраво ги стисна. Ставаш много добра. Каквито и проблеми да имаш, използвай ги. Победи ги. Не им позволявай да те спрат. Спенсър го погледна. Бо се беше навел толкова близо до нея, сякаш всеки момент щеше да я целуне. Но в този миг Пиер отново се появи зад колисите и двамата се отдръпнаха един от друг. Лейдима, скоро е твоят ред. Готова ли си вече, или искаш да си спестиш унижението? Спенсър погледна отчаяно Бо. Толкова и се искаше той да може да вземе решение вместо нея. Ако се чувстваш нервна, потърси ме край сцената, чули? Прошепна и той. Спенсър кимна. Мога да го направя, каза тя на Пиер. Настъпи моментът да излезе на сцената. Светлината от прожекторите я изгаряше. Актьорите се обърнаха към нея и Сет Кардиф, който играеше Дънкан, каза първата си реплика. Когато дойде нейният ред да говори, тя отново се вцепени. За части от секундата изпита страх, че ще се задави. Актьорите се размърдаха смутено. Тълпата покри очи. Пиер размаха ядосано и умруци. И внезапно Спенсър осъзна, че точно това искала. Келси. Да я провали. Да й попречи да отиде в Принстън. Спенсър погледа към колисите и видя окоръжаващото лице на Бо. В този миг по вените й потече огън. Тя беше работила твърде упорито, за да позволи на Келси да я провали. Кучката нямаше да спечели. Всичките ти грижи, стократно умножени, рече високо тя и се потопи в ролята. Думите излизаха с лекота от устата й, жестовете й бяха прецизни и енергични. Останалите актьори и публиката си отдъхнаха. Когато Бо излезе на сцената и двамата започнаха да спорят дали убийството на краля е добра идея, Спенсър почти се чувстваше като старото си аз. Когато напусна сцената, зад гърба и дори се чуха колебливи ръкопляскания. Пиер се появи до страничните колиси, потупвайки устните си с химикал. Да речем, че това беше по-добре. Спенсър мина покрай него, без повече да се интересува от мнението му. Тогава Бо я лови за ръката и я завъртя към себе си. Беше невероятна. В първия миг тя си помисли, че ще я прегърне, но той я целуна страстно и продължително. Спенсър толкова се изненада, че остана няколко секунди неподвижна на мястото си. После отвърна на целувката му. Въпреки, че беше облечена с тежка кадифена рокля, усети тръпки. Наблизо някой яхна. Спенсър се обърна и видя Наоми, Райли и Кейт да я зяпат изненадано. Изпълнена с триумф, тя се наведе напред и целуна Бо още по-силно. Дълбоко в себе си купнееше завесата да се вдигне и публиката също да ги види, за да може Келси да разбере, че планът ти се е провалил. 28. Истината ще излезе наяве. След края на пиесата Емили влезе през двойната врата на Ото, луксозния италиански ресторант, където се провеждаше партито по случай премиерата на Макбет. Познатата миризма на розмарин, зехтин и топла моцарела погаделичка ноздрите и тя разпозна прошарената строга жена, която посрещаше гостите на заведението. Емили беше идвала фото след дипломирането на Каролайн, Бет и Джейк. Всеки път сядаха в някое от големите сепарета и си поръчваха големи порции спагети пене с водка и скариди и салата капрезе. По случай дипломирането на Бет, когато Емили беше още в 6-ти клас, тя доведе със себе си и нейната Али. Двете си бяха разменяли глупави SMS-и, а след това се измъкнаха на верандата, за да флиртуват с група абитуриенти от баскетболния отбор. Всъщност, ако трябваше да бъде по-точна, Али флиртуваше с тях. Емили просто се мотаеше наоколо и се чувстваше адски неудобно. Тази вечер Ото изглеждаше много по-различно от онези ученически вечери. Театралният клуб беше декорирал залите с комично-трагически театрални маски и големи плакати от различни представления на Макбет. Заведението беше пълно с народ, а в единия му край беше разположен голям бюфет, който предлагаше милиона различни видове спагети, огромни купи с салата, 8 различни вида хляб и изобилие от десерти. Училището ти е точно като моето, промърмори добросърдечно Келси, когато се вмъкна в залата след Емили и се огледа. Това е просто някаква си училищна пиеса, но те се държат така, сякаш е премиера на Бродвей. Така си е, изкиска се Емили, огледа се и се усмихна несигурно на Келси. Притесняваше се да я доведе тук, но когато тя я беше попитала какво смята да прави тази вечер и Емили и каза, Келси толкова се развълнува. Обожавам Макбет, каза тя. Може ли да дойда?
Ами, да, отвърна колебливо Емили, след което побърза да добави. Трябва да знаеш, че Спенсър играе главната роля. Няма ли да е притеснително? Келси отвърна, че няма проблем, а Емили нямаше никаква представа как да й обясни, че ще бъде притеснително за Спенсър. Какво трябваше да й каже? Спенсър смята, че ти си новият психопат, който ни изпраща съобщения. Те минаха покрай хостесата и Емили забеляза Спенсър в другия край на залата. Тя се усмихваше срамежливо на госпожа Екълс, учителката им по английски от 9-ти клас. Емили усети как стомахът ѝ се свива от притеснение, но се стегна и си пое дълбоко дъх. Ей, сега се връщам, подхвърли тя през рамо на Келси. Трябваше да обясни на Спенсър защо я е довела, преди старата ѝ приятелка да ги види и да откачи. Може би ако успееше да й обясни, Спенсър щеше да я разбере. А може би ако всички поговорят разумно, Спенсър щеше да разбере, че Келси не я. Емили се промъкна през тълпата и потупа Спенсър по рамото. Тя я погледна кисело. О! Емили изтръпна. Мога да обясня, избъбри тя. Спенсър я придърпа в малката ниша, където стоеше количката с приборите. Лицето й беше зачервено и ядосано. Ти ми каза, че повече не се занимаваш с Келси. Знам, но... А сега си я довела на моята пиеса. Емили стисна зъби. Келси е много мила, Спенсър. Тя дори каза, че иска да види изпълнението ти. Искаш да кажеш да съсипе изпълнението ми. Тя не я. Настоя Емили. Разбира се, че е. Спенсър ударя им рук по количката и всички прибори подскочиха. Колко пъти трябва да ти го обяснявам? Нима думите ми нямат никакво значение? Нима си станала като онези, които на всеки въпрос отговарят с лъжи? Извинявай, че те излъгах, когато ти казах, че не се виждам с Келси, отвърна тихо Емили. Тя беше изпаднала в паника, докато си разменяше SMS-и с Спенсър след инцидента до пътеката. По-лесно и беше да каже, че Келси не е била там. Но ти не виждаш ясно нещата. Келси не иска да ни нарани. Всъщност, тя няма представа какво си и причинила. А онзи ден, когато някой ме блъсна от хълма, Келси беше там. Но тя се спусна по хълма, за да ми помогне. Спенсър я зяпна. Да не си се надрусала. Сигурно тя те е блъснала. Емили огледа залата, изведнъж осъзна, че всичко й е омръзнало. Няколко от статистите надуваха хартиени свирки и рецитираха репликите на вещиците от началото на пиесата. Келси не я. Каза тя. Али е? Мисля, че я видях на хълма, а и не спирам да виждам руси проблясъци навсякъде. Спенсър изпъшка. Ще престанеш ли с тази Али? Нея вече я няма. Напротив. Защо си толкова сигурна? Емили усети в устата си кисел вкус. Кажи, помисли си тя. Кажи и какво направи. Но устата й отказваше да помръдне. В този момент една от сервитьорките се промуши покрай тях и грабна няколко вилици и ножове. Келси я. Повтори Спенсър. Тя има идеалния мотив. Аз я пратих в изправително училище, Емили. Провалих шансовете й да влезе в университета, завинаги. И това е начинът й да си отмъсти. Тя не знае какво си ѝ причинила, възрази Емили. Но като стана дума за това, не чувстваш ли угризения? Не мислиш ли, че трябва да ѝ обясниш и да се извиниш? Спенсър отстъпи назад и се блъсна в количката с приборите. Господи, ти на чия страна си? Група родители, застанали наблизо, се разсмяха, отпивайки от чашите си с червено вино. Трима второкурсници отмъкнаха незабелязано няколко халби бира от бара и с кришум отпиха по няколко глътки. Тук не става въпрос за вземането на страни, каза предпазливо Емили. Просто смятам, че трябва да кажеш нещо. Тя е и там. Емили посочи към мястото, където беше оставила Келси, но не можа да я види сред гъстата тълпа. Тя е тук. Спенсър се надигна на пръсти и също огледа тълпата. Да не искаш всички да умрем. Спенсър, ти си. Спенсър я хвана за ръката и я прекъсна. На лицето й се изписа разбиране. О, Боже! Да не си влюбена в нея? Емили заби поглед в теракотения пот. Не. Спенсър плесна с ръце. Напротив. Лапнала си по нея, точно както се случи с Али. Затова се държиш така. По лицето й пробяга отчаяние. Келси не си пада по момичета, Емили. Миналото лято излизаше с милион момчета. Болка проряза Емили. Хората се променят. Спенсър се облегна на стената и я погледна скептично. Както се променяли.
Защото тя наистина те обичаше, Емили. Ти беше нейното момиче мечта. Сълзи опариха очите на Емили. Вземи си думите назад. Нали не и пукаше за теб, продължи Спенсър с равен тон. Тя те използваше. Също както Келси те използва сега. Емили замигра бързо-бързо. В гърдите й се надигаше гняв, по-жесток и по-истински от всичко, което бе чувствала досега. Как смееше Спенсър да говори така? Тя рязко се обърна и си тръгна. Емили. Извика Спенсър. Но Емили не се обърна. Носът я сърбеше, както ставаше винаги, когато се канеше да заплаче. Тя влезе в дамската туалетна и се облегна на умивалника. Лицето й пламтеше. В огледалото зърна Келси, която бързо пъхна нещо бяло в чантата си. Здрасти, рече нервно тя. Емили изпел течи някакъв отговор. Келси се обърна и забеляза на сълзените й очи и изкривената от гняв уста. Тя се приближи до нея. Добре ли си? Емили гледаше отраженията им в огледалото и чувствата се бореха в гърдите й. Думите на Спенсър прогаряха мозъка й, нали не й пукаше за теб. Тя те използваше. Също както Келси те използва сега. Внезапно Емили разбра какво трябва да направи и вдигна глава. Трябва да ти кажа нещо, рече тя с ясен, твърд глас. За миналото лято. Келси се отдръпна предпазливо. Какво? Спенсър Хейстингс те накисна в нощта, когато ви арестуваха. Тя уреди да подхвърлят хапчетата в стаята ти. Накарала е някой да се обади на ченгетата и да им каже. Келси се вцепени. Какво? Тя отстъпи назад с смутено изражение на лицето. Емили беше права през цялото време. Келси със сигурност не знаеше нищо. Съжалявам, каза Емили. Научих го наскоро, но реших, че трябва да ти го кажа. Заслужаваш да знаеш истината. Тя пристъпи към Келси, за да я прегърне, но Келси приметна чантата си през рамо. Трябва да вървя. После се обърна и с наведена глава излезе от помещението. 29. Тя те предупреди, Ария. На партито след представлението Ария се озова притисната между джаз групата, която свиреше много силен кавър на момичето от Ипанема и един огромен постер на Макбет, който представляваше черно-бял релеф на профилите на Спенсър и момчето, което играеше Макбет, обърнати един към друг. До нея стояха Ила, приятелят и Тадеуш, майки Колин. Ти беше превъзходен лекар, Микеланджело. Ила трябваше да се надвиква с музиката. Дългите и манистени обеци се поклащаха ритмично. Ако знаех, че толкова се интересуваш от актьорската игра, щях да те запиша заедно с Ария в дневния лагер Хипора на Холис. Ария се изсмя. На майки изобщо нямаше да му хареса. На дневния лагер Хипора се представяха много пиеси, но от лагерниците се изискваше и да изнасят много куклени представления. Когато беше по-малък, майк се боеше до смърт от куклите. Мисля, че до година трябва да се яви на прослушване за по-голяма роля, пропя Колин, наведе се към майк и го клъвна по бузата. Всички се ухилиха души. Майк се вцепени, но после се насили да се усмихне. Ария огледа препълнената зала. По-рано се беше обадила на Хана и Емили, за да ги попита дали ще идват. И двете бяха отговорили утвърдително, бащата на Хана я беше накарал, защото Кейт участваше в пиесата, а Емили щеше да подкрепя Спенсър. Но Ария не ги виждаше никъде. Симпатягата, който играеше Макбет, седеше на бара заедно с режисьора. Наоми, Райли и Клаудия танцуваха на малкия дървен подиум близо до входа на ресторанта. Кейт се опитваше да накара Шон Ейкърд да се присъедини към тях, но той не спираше да клати отрицателно глава. Някой я потупа по рамото и тя се обърна. Зад нея стоеше Езра, облечен с сако, чиста синя риза и изгладени панталони цвят каки. Изненада. Ария едва не изпусна джинджифиловата бира, която държеше. Какво правиш тук? Езра се наведе към нея. Исках да те видя. Обадих се в къщата на баща ти и мащехата ти ми каза, че си на партито. Той огледа одобрително лилавата плетена рокля, която беше облякла специално за купона. Ария отстъпи назад. Всички можеха да ги видят. Тя рязко се обърна, усещайки погледите на семейството. Майк изглеждаше възмутен. Господин Фиц. Примигна Ила. Ария хвана Езра за ръката и го повлече през стаята. Двамата се промъкнаха по край господин Джонсън, един от учителите по английски, който реагира с закъснение. Господин Макадам, учителят по икономика, повдигна подозрително вежди.
Като че ли изведнъж всички в ресторанта започнаха да ги обсъждат. Моментът не е подходящ, изсъска тя, когато най-накрая се озоваха в тесния коридор, който водеше до тоалетните. Защо не? Езра отстъпи в страни и пропусна група ученици. Това бяха Деван Арлис, Джеймс Фрийт и Мейсън Байерс. Тримата се ококориха при вида на Ария и Езра, всички те бяха в нейния клас по английски предишната година и със сигурност бяха чули слуховете. Сега е идеалният момент да кажеш на майка си за нас, рече Езра. И да поговорим с нея за Ню Йорк. Той я хвана за ръката и я потегли в посока Камила. Хайде! От какво се страхуваш толкова? Джаз групата засвири някакво бавно парче. Ария запъна крака. Нещо до входа привлече погледа й. Ноел Кан и брат му тъкмо влизаха. Ноел зяпаше Ария и Езра с отворена уста. Тя се обърна към Езра. Виж какво, сега не мога да говоря с майка ми за това. И не обичам да ме причакват. Езра пъхна ръце в джобовете си. Нима не ме искаш тук. Не, че не те искам. Но не смяташ ли, че е доста смущаващо? Тя махна с ръка към залата. Тук са всичките ти някогашни колеги. Аз все още уча при тези хора. Сега всички ще започнат да говорят. Езра присви очи. Ти наистина се срамуваш от мен. Не е вярно. Извика Ария. Но не виждаш ли как ни гледат? Това не те ли кара да се чувстваш неудобно? От кога ти пука какво мислят хората? Езра погледна към залата. В същия миг всички завъртяха глави на другата страна. Не ме интересува какво мислят хората, настоя Ария. Въпреки, че в този случай може би се интересуваше. Освен това ти си на 18, продължи Езра. Всичко, което правим, е законно. Няма за какво да се притесняваш. Да не би да е защото не съм дал всичко от себе си? Защото романът ми не струва? Ария едва не изпищя. Това няма нищо общо с романа ти. Тогава какъв е проблемът? На близката маса един от сервитьорите подпали куполообразния десерт и сините пламъци се извисиха към небето. Масата избухна в аплодисменти. Погледът на Ария несъзнателно се насочи отново към вратата. Ноел не беше помръднал. Сините му очи бяха впити в Ария и той дори не примигваше. Езра проследи погледа й. Знаех си. Между вас все още има нещо, нали? Не. Кълна се. Ария затвори очи. Аз просто... Просто не мога да го направя точно сега. Не мога да се появя пред всички с теб. Не и пред тези хора. В Ню Йорк всичко ще бъде различно. Но Езра гневно се отдръпна от нея. Потърси ме, когато пораснеш и бъдеш наясно с чувствата си, Ария. След това ядосано се шмугна в тълпата. Ария се чувстваше твърде изморена, за да го последва. Изпълни я отчаяние. Любовта винаги ли беше толкова сложна? Със сигурност не беше така с Ноел. Ако наистина обичаше Езра, дали нямаше да обръща никакво внимание на обърканите и любопитни погледи? Тя тръгна към бюфета и изяде някакъв сладкиш, без да усети вкуса му. Една ръка докосна рамото й. Беше госпожа Китингер, учителката й по история на изкуството, облечена с кариран мъжки потник, торбести черни панталони и бомбе на главата. Ария, точно теб исках да видя. Госпожа Китингер измъкна наполовина от кожената си чанта разпечатано на принтера се. Исках да ти благодаря, че предаде по-рано проекта си за Караваджо и да ти кажа, че си свършила страхотна работа. Прочетох го, преди да започне представлението. О! Ария леко се усмихна. Тя беше завършила своята част от задачата и сутринта я беше изпратила по имейла на госпожа Китингер, добавяйки, че се е опитала да накара Клаудия да й помогне с проекта, но тя не проявила интерес. Добре, беше се представила малко като клюкарка, но нямаше никакво намерение да помага на Клаудия да се измъкне. За съжаление, все още не съм получила нищо от партньорката ти, додаде госпожа Китингер, сякаш четеше мислите на Ария. Да се надяваме, че ще предаде нещо в понеделник, защото иначе ще трябва да й пиша двойка. Тя изглеждаше така, сякаш искаше да каже още нещо, но просто се усмихна тъжно на Ария, пъхна листа обратно в чантата си и се отдалечи. Групата засвири около полунощ, една от любимите й песни. Във въздуха се носеше успокояващият мирис на зехтин. Когато Ария погледна към колекцията от фигурки, подредени на рафтовете на стената, тя забеляза познатия бюст на Шекспир, същия, който Езра й беше подарил миналата година, преди да си тръгне. Тя го пазеше до сърцето си,
Често си играеше с него и копнееше израда и изпрати писмо и отново да се съберат. След известно време реши, че той отдавна е забравил връзката им, а се оказа, че през цялото време той е писал роман за същата тази връзка. Пред очите и като че ли просветля малко. Може би наистина се държеше детински. От кога я интересуваше какво мислят останалите? Тя беше шантавата Ария, момичето с розови кичури в косата, което танцуваше в часа по физическо. Розо от нея беше променил чак толкова. Тя изпъна рамене и тръгна през тълпата. Надяваше се Езрада още тук. Щеше да го намери, да го заведе при Ила и да й разкаже за плановете им. Щеше да танцува с него на малкия дансинг, да ги вземат мътните всички погледи. Толкова дълго бе копняла за него. Не можеше да му позволи точно сега да й се изплъзне. Езра. Извика Ария, надниквайки в мъжката туалетна. Никакъв отговор. Езра. Извика отново тя и надникна през задната врата, но там имаше само няколко зелени контейнера за отпадъци и няколко готвачи, които пушеха цигари. Тя погледна и в задната зала, дори на паркинга. За щастие синият му Volkswagen още беше паркиран там до един джип Чероки. Сигурно беше някъде вътре. Докато Ария вървеше към ресторанта, от някъде се чу слаб, познат смях. Тя рязко спря, побиха я ледени тръпки. Смехът идваше от към гардеробната. Тя отиде на пръсти до нея. Някаква фигура се размърда в дъното, скрита зад пълтата и кожените якета. Ехо! Прошепна Ария с разтоптяно сърце. Тя чу въздишка, а после мокрите звуци на хора, които се целуват. Опа! Ария отстъпи назад, но глезенът и се подви и тя залитна на една страна, блъсвайки се в няколко празни закачалки. Те се удариха шумно една в друга. Какво беше това? Разнесе се нечий глас. Ария се спря, разпознавайки го на мига. След секунди една фигура излезе на светло. О, господи! Очите на Ария се разшириха. Езра впери поглед в нея. Устните му се разтвориха, но от устата му не излезе нито звук. Господин поет! Пропя втори глас. От сенките се появи русокосо момиче и прегърна Езра през кръста. Косата й беше разрошена, яркото й червило беше размазано и през рамките на изрязаната й рокля висяха на раменете й. Когато видя Ария, устните й се разтеглиха в триумфална усмивка. О, здрасти! Подразни я тя и притисна Езра още по-силно. Клаудия! Ария отстъпи назад и се блъсна в други закачалки. След това се обърна и побягна. 30. Убия, преди тя да убие теб. Трябва да кажа, че съм впечатлен. Господин Пенни Тисъл разклати мартинито си и се усмихна на Спенсър. Твоето изпълнение на Леди Макбет може да се сравнява с кралската Шекспирова трупа. Мелиса пристъпи напред и прегърна сестра си. Беше невероятна. Тя смушка Уайлдън, който също кимна. Изглеждаше напълно преобразена. Особено в сцената, когато тя не може да измие кръвта от ръцете си. Спенсър се усмихна несигурно и отметна тежката си, напръскана с лак коса, през рамо. След като представлението свърши, при нея бяха дошли десетки хора, които й казваха каква страхотна работа е свършила, забравили за първоначалното изтъписване. Когато стигна до сцената с излизай, проклето петно. Тя вече напълно се беше потопила в ролята и беше вкарала цялата енергия на вината си в героинята. Накрая я изпратиха с гръмки аплодисменти, дори повече, отколкото аплодисментите за Бо. Беше успяла да поговори с фотографа и да го помоли да изреже първата провалена сцена. Останалата част от представлението щеше да е идеална за Принстън. Но сега тя отново не се чувстваше добре, и то само заради разговора с Емили. Не беше имала намерение да се нахвърля върху нея, но Емили трябваше да разбере. Тя умираше от желание да й се извини, но приятелката й не се виждаше никъде. Спенсър не забелязваше и Келси. До Спенсър застана една жена с тъмна коса и издължено фино лице. Леди Макбет. Тя протегна ръка. Аз съм Дженифър Уилямс от Филаделфия Сентинел. Може ли да взема интервю и да направим няколко снимки? Очите на госпожа Хейстингс грейнаха. Колко вълнуващо, Спенс? Дори Амилия изглеждаше впечатлена. Спенсър каза довиждане на семейството си, дори непохватно прегърна господин Пенни Тисъл. Докато се носеше сред тълпата, всички от трупата, момичетата, които познаваше от хокея на трева, дори Наоми, Райли и Кейт я потупваха по гърба и казваха, че е свършила страхотна работа. Тя отново огледа залата за Емили, но не я откри. Репортерката отведе Спенсър до едно сепаре отзад.
Бо вече чакаше там с малка чаша еспресо в ръка. Той беше свалил бронята си и се беше преоблякал в черен кашмирен пуловер и възможно най-сексапилните прилепнали джинси, които Спенсър беше виждала на момче. Тя седна до него и Бо стисна ръката й. Какво ще кажеш след интервюто да се измъкнем от купона? На Спенсър и бе достатъчно да усети ръката на Бо в нейната, за да се успокои. Тя повдигна вежди в подигравателно неодобрение. Нима господин Йейл ще се осмели да зареже собственото си парти. Човек би си помислил, че ще искаш да се мотаеш наоколо и да слушаш подмазваческите гласове на хората. Аз съм пълен с изненади, намигна и Бо. Дженифър се настани от другата страна на масата и отгърна бележника си на нов лист. Когато погледна Бо и му зададе първия въпрос, телефонът на Спенсър изпилка. Тя бръкна в джоба си. Папката с SMS-и беше пълна с съобщения, в които най-различни хора я поздравяваха. Изпращач на последното, обаче, беше някаква смесица от букви и цифри. Спенсър преглътна тежко, сви се на седалката, прикри екрана с ръка и натисна бутона за четене. Ти нарани и двете ни. Сега аз що нараня теб? А. Към съобщението беше прикрепена фотография на русокосо момиче с златиста плажна рокля, което лежеше по корем на брега през нощта. Главата й беше извита на една страна, а на слепоочието й имаше голяма рана. По брадичката й се стичаше кръв и капеше върху пясъка. Вълните се разбиваха зловещо край главата й, опитвайки се да я отнесат. Спенсър изпусна телефона в скута си. Това беше снимка на Табита, точно след като Ариая беше блъснала от покрива. Нито Спенсър, нито някоя от другите момичета я бяха видели на земята, нощта беше толкова тъмна, а докато стигнат до брега, тялото вече беше изчезнало. Но някой я беше видял. И я беше снимал. Келси. От гърлото й се откъсна измъчен стон. Дженифър Уилямс вдигна глава от бележника си. Добре ли си? Аз. Спенсър се измъкна от сепарето, замаяна. Трябваше да се махне от тук. Трябваше да се скрие. Журналистката я извика, но тя не се обърна. Тръгна, олюлявайки се, към изхода. Всички лица, които виждаше по пътя си, изглеждаха изкривени, дори заплашителни. Тя блъсна задната врата и се озова на пуста улица. По край стената бяха наредени метални контейнери за отпадъци. Стомахът ѝ се преобърна от тежката воня на развалени зеленчуци и месо. Цареше зловеща тишина, в поразяващ контраст с оживената атмосфера в ресторанта. Хей! Спенсър се обърна и видя Келси, застанала до задната врата. Тя я гледаше с присвити очи. Устата й изглеждаше като права линия. Спенсър ахна изненадано. Искаше и се да побегне, но крайниците й отказваха да помръднат. Келси сложи ръце на хълбоците си. Получи ли съобщението ми? Спенсър тихо изписка. Пред очите й изплува образът на Табита, просната мъртва на пясъка. Ти си болна, изсъска Келси. Наистина си смяташе, че ще ти се размине. Сърцето на Спенсър се качи в гърлото й. Аз? Ти какво? Келси наклони глава на една страна. Съжаляваш. Съжалението не е достатъчно, Спенсър. Тя здраво я стисна за лакътя. Спенсър се дръпна в отчаян опит да се освободи, но Келси изсумтя раздразнено и я блъсна към тухлената стена. Спенсър извика и гласът й отекна в уличката. Изведнъж в главата й се завъртяха всички образи, които я бяха връхлитали през последните няколко дни. Тя видя Табита да й се хили зловещо на сцената в Роузвуд Дей. Видя Келси да се приближава към нея в потока с намерението да я удави. «Не можеш да избягаш от мен», каза Келси от виденията й. А може би това беше истинската Келси, която стоеше пред нея. «Трябва да си платиш за стореното». «Не». Изпищя Спенсър и силно я удари. Келси залитна назад, но после отново се хвърли към нея. Изпаднала в паника, Спенсър протегна ръце, хвана Келси за шията и започна да стиска все по-силно и по-силно. Тя почувства как сухожилията поддават, как въздухът спира да навлиза, как деликатните костици се чупят. Това бе единственият изход. Спенсър трябваше да спре Келси, преди тя да я нарани. Господи! Чу се нечий глас. Спенсър усети удар в гърба. Краката й се подхлъзнаха и тя размаха ръце. Изведнъж се озова паднала по гръб на земята. Около нея стояха актьорите от групата си скривени от шока лица. Зад тях друга група хора се беше струпала край хлипащо момиче. Келси се беше навела напред, опитвайки се да си поеме дъх. Спенсър се надигна. Не й позволявайте да се измъкне.
изграчи тя. Опита се да ме убие. Всички впериха погледи в нея. За какво говори тя? Извика някой. Аз я видях как се хвърли към това момиче без никаква причина. Каза някой друг. Пиесата е виновна, разнесе се гласът на Пиер. Тя е обсебила съзнанието й. Тя е луда. Разнесе се познат дрезгав глас. Гласът на Келси. Тълпата се раздели и лицето й се появи пред Спенсър. По бузите й се стичаха сълзи. Гръдният й кош се повдигаше тежко, опитвайки се да си поеме въздух. Един от сервитьорите й помагаше да се изправи. Няколко други я поведоха по уличката към паркинга. Почакайте. Извика Спенсър с слаб глас. Не я оставяйте да си отиде. Тя я. Бо се наведе към нея. Нощта беше доста дълга, рече малко грубо той. Може би е по-добре да си вървиш, преди да направиш още някоя сцена. Спенсър трескаво поклати глава. Как така не можеше да схване ситуацията? Но когато погледна отново към изкривеното му лице, разбра, незнайно защо всички си мислеха, че тя е виновна за случилото се. Според тях бе нападнала невинно момиче. Откачалка, прошепна някой. Трябва да я приберат в някое психиатрично заведение, обади се друг. Една жена изтича след Келси и я докосна по рамото. Трябва да повдигнеш обвинения. Тя те нападна. Хората бавно започнаха да се отдръпват от Спенсър. След миг до нея остана само наведеният Бо, който се взираше в нея така, сякаш нямаше представа коя е тя. Това момиче е опасно, прошепна му Спенсър. Вярваш ми, нали? Бо примигна. Искаше и се да й помогне да се изправи, да я прегърне силно и да й каже, че ще я защити. Но вместо това той се отдръпна назад заедно с останалите. Аз подкрепям сливането с героя, Спенсър, но ти стигна твърде далеч. Бо се обърна и изчезна зад ъгъла. Спенсър искаше да му извика, но се чувстваше прекалено дезориентирана. После извърна глава към Келси, която се отдалечаваше с накуцване по улицата. Миг по-късно тя се обърна и отново погледна Спенсър. После вдигна рука, прокара показалец по гърлото си и го насочи към нея. Устните й оформиха отчетливо няколко думи, съвсем бавно, за да може Спенсър да я разбере. Мъртва си. 31. Емили следва сърцето си. Келси. Емили се промуши през тълпата, която беше станала още по-гъста, откакто бе започнало партито час по-рано. Когато зави зад ъгъла и се озова в една от по-малките зали, тя се оказа пред група хора, които мърмореха и поклащаха глави, сякаш току-що се беше случило нещо. Наоми, Райли, Кейт и Клаудия оживено си шепнеха нещо. До тях стоеше симпатичен тъмнокос мъж, при вида на който Емили се изненада. Това не беше ли господин Фиц, предишният им учител по литература? Емили беше изгубила Келси от погледа си в мига, в който излезе от туалетната и от тогава не можеше да я открие. Дали не й беше ядосана за това, че Емили знаеше какво е направила Спенсър, но до сега не й беше казала? Емили профуча по край големия плакат на Бой Спенсър в ролите на Макбет и Лейди Макбет и усети как я жилва чувство за вина. Спенсър. Някога Емили беше изключително вярна на приятелките си, по тази причина нейната Алии беше дала прякора убиец. Спенсър беше казала някои ужасни неща, но беше ли това достатъчна причина Емили да издаде тайната и на нейния враг? Внезапно в съзнанието й се появи спомен. Една късна лятна вечер, след като смяната й в Припосейдон приключи, тя се отправи към метрото и забеляза Спенсър на улицата да разговаря с високо момче с черна плетена шапка. Финиас, трябва да ми дадеш още, умоляваше го тя. Момчето, Финиас, просто свира мене. Емили се опита да го огледа добре, Спенсър беше споменала името му няколко пъти, но той стоеше прегърбен в сенките. После каза нещо, което Емили не успя да чуе. Ще ми се въобще да не ме беше зарибявал, каза Спенсър. Направо ме съсипва. Финиас разпери безпомощно ръце. Когато раменете на Спенсър потръпнаха, той не я утеши. Емили се скри зад ъгъла, изпълнена с удивление. Спенсър изглеждаше толкова слаба, смазана, в беда. Емили знаеше, че трябва да направи нещо, да разкрие присъствието си, да прегърне Спенсър и да я утеши, но единственото, за което можеше да мисли в момента, беше скандално големия и корем. Тя не искаше Спенсър да го види. Беше твърде ужасяващо. Сега тази реакция и се струваше глупава. В края на краищата Спенсър беше разбрала за състоянието на Емили, тя, заедно с останалите й приятелки, и беше помогнала, когато беше в нужда.
Ако Емили беше отишла при нея в онзи момент, дали приятелката изобщо щеше да бъде арестувана? Щеше ли Келси да отиде в поправително училище? Щеше ли Емили да предотврати вълната от ужасни събития? Внезапно пред нея изникна Ария и откъсна Емили от мислите й. Търсихте. Къде беше? Емили махна с ръка. Мотах се наоколо. Виждала ли си? Тя щеше да каже Келси, но се спря. Спенсър. По лицето на Ария премина странно изражение. Не видя ли какво се случи? Емили отново погледна към разтревожените хора. Не. Аз успях да видя края. Очите на Ария бяха огромни. Спенсър откачи. Нападна някого. Мисля, че е онова момиче, за което е убедена, че я. Келси. Тя е тук. О, господи! Емили беше убедена, че знае причината за това. Някой пострадали? Ария поклати глава. Трябва да намерим Спенсър. Сигурно тя има достатъчно основателна причина, за да й се нахвърли така. Емили се огледа. Внезапно видя едно червенокосо момиче до вратата, да вземе пълтото си от гардеробната. Келси. Тя докосна Ария по ръката. Ей, сега се връщам. Ария се намръщи. Къде отиваш? Само за секунда. Емили си проправи път през тълпата от ученици. Но когато стигна до Келси, тя вече беше хванала дръжката на вратата. Тръгваш ли си? Попита задъхано Емили. Келси се обърна и погледна изморено, почти озадачено Емили, сякаш не можеше да си спомни коя е тя. Устните й бяха изкривени, а очите й блестяха неестествено. Ами, да. Май премиерните партиите не са моята стихия. Да не се е случило нещо. Гласът на Емили прозвуча пискливо. Говори ли с Спенсър? Нали не си ми сърдита? За това, че съм знаела, че не съм ти казала нищо досега. Не знаех как да ти го кажа, иначе щях да го направя. Устните на Келси леко се отвориха. На бузата играеше мускулче. Макар в фоайето да беше студено, по челото й бяха избили капчици пот. Без да каже нито дума, тя се обърна и излезе през вратата към паркинга. Къде отиваш? Емили тръгна след нея. По-далеч от тук. Келси се спря при колата си и я отключи с дистанционното. После посочи пасажерската седалка. Ако искаш да дойдеш с мен, влизай. Емили въздъхна с облегчение. Тя погледна към ресторанта, чудейки се дали трябва да каже на Ария къде отива. Но Ария търсеше Спенсър, а Емили се съмняваше, че точно сега тя умира да я види. Самата Емили не беше сигурна дали иска да я вижда. Идвам, каза тя. После отвори вратата и се настани на пасажерската седалка. Келси я стрелна с усмивка. Добре, прошепна тя и подкара колата в тъмната нощ. 32. Един съвсем нетипичен флаер. Когато Хана и Лиам спряха на паркинга на Ото, часовникът на таблото на Приуса показваше 21.08. Хана превключи на паркиране и Лиам отметна кичур коса от лицето й. Сигурна ли си, че искаш да отидеш там? Сигурна съм. Хана разтри врата си. Достатъчно лошо е, че не отидох на самото представление. Сега ще трябва да лъжа и да кажа на баща ми, че съм седнала отзад или нещо такова. Какво правят вещиците, всъщност? Просто в случай, че баща ми ме попита. Те разкриват пророчеството на Макбет. Лиан погали с пръст голата ръка на Хана. За тайната им среща тази вечер тя беше облякла чисто нова копринена рокличка от отър, която разкриваше доста кожа. Двамата бяха отишли на колежански театър в Холис и се натискаха на задните седалки. Казват му, че ще стане крал и му отправят всякакви страховити предупреждения, продължи Лиан. Освен това се кискат зловещо. Хана докосна върха на носа му. Много си секси, когато говориш за Шекспир. Аз обичам всичко в теб, отвърна Лиан и я целуна по устните. Хана изтръпна. Нима той току-що и беше казал, че я обича? След още няколко целувки за довиждане Хана прогони Лиан от колата си, неговата беше паркирана няколко часа по-рано пред църквата от другата страна на улицата. Тя го проследи с поглед, докато прекосяваше Ланкастър Авеню, потръпвайки от удоволствие. После слезе от колата си и се запъти през паркинга към ресторанта. Към нея се засили една Тойота хетчбек, без да забелязва, че тя е там. Хей! Извика Хана, отскачайки от пътя й. На пасажерската седалка тя забеляза познато лице. Емили. До Емили седеше червенокосо момиче, което също и беше познато. Но откъде? Колата изхвърча от паркинга,
преди Хана да успее да се сети. Тя се обърна и тръгна към ресторанта, който беше пълен с народ и миришеше на пържен чесън и пресни хлебчета. Входът беше претъпкан от хора и Хана едва не се блъсна в някакъв човек, докато вървеше към гардеробната. Внимавай! Сопна и се той, когато Хана случайно го сръга с лакът. Ти внимавай, отвърна му Хана. Тогава човекът се обърна. Беше Майк. Хана отстъпи назад. О, здравей! Здрасти! Майк примигна изненадано. Двамата от седмици не се бяха приближавали толкова близо един до друг. Той все още миришеше на краставичния лосион за ръце Кил, който му беше купила за Коледа. Ти! Как си? Хана повдигна вежди. Значи пак ми говориш. Майк се размърда смутено. Аз постъпих доста. Глупаво. Той я погледна умолително и я хвана за ръката. Липсваш ми. Хана погледна към дългите му, фини пръсти и изведнъж почувства раздразнение. Защо Майк не беше стигнал до този извод няколко седмици по-рано, когато Хана му изпращаше толкова много съобщения? Дали проявяваше интерес към нея само защото съобщенията спряха? Това беше типично за момчетата. Тя отдръпна ръката си. Всъщност, Майк, аз се виждам с един човек. Очите на Майк потъмняха. О, добре. Браво на теб. И аз си имам приятелка. Хана трепна. Нима. Браво и на теб, рече вдървено тя. Те се погледнаха предпазливо. Тогава някой я побутна. Хана се обърна и видя Ария и Спенсър. Бяха пребледнели. Трябва да поговорим с теб, каза Ария. Двете отново я поведоха към паркинга. Тя погледна през рамо към Майк, но той вече разговаряше с Мейсън Байърс и Джеймс Фрид. Трябва да видиш това, каза Спенсър, когато трите стигнаха до едно уединено местенце в края на паркинга. Тя извади айфона си и го размаха пред лицето на Хана. Трябваха и няколко секунди, за да фокусира погледа си. На екрана се виждаше снимка на момиче, което лежи на пясъка. Около главата имаше локва кръв. Това да не е. Ахна Хана, твърде оплашена, за да произнесе името на Табита. Да, Ота, от Келси. Спенсър разказа на Хана как Келси беше отишла при нея и я беше попитала дали е получила съобщението и това съобщение. Тя знае какво сме направили, каза Спенсър. Знае всичко. Нападна ме и аз се опитах да се защитя, но хората ме дръпнаха от нея и казаха, че аз съм я нападнала. А когато всичко свърши, Келси ме погледна още веднъж и произнесе безмълвно, мъртва си. Хана рязко си поедах. Сигурна ли си? Спенсър кимна. Трябва да я намерим и да я спрем, преди да направи нещо ужасно. Но нямам представа къде е отишла. Не мога да я намеря никъде. По улицата изръмжа двигател, който напомни на Хана за колата, която едва не я беше блъснала малко по-рано. Внезапно тя направи връзката. Мисля, че видях Келси. Но не се досетих, че е тя. Къде? Изписка Ария. Хана преглътна тежко и махна към изхода на ресторанта. В колата й. Тръгваше си. И не беше сама. Спенсър се ококори. Беше с Емили, нали? Ария бръкна в чантата си и извади ключовете от колата си. Трябва да ги намерим. Веднага. Тя тръгна по паркинга и Хана я последва. Но след няколко крачки се обърна и забеляза, че Спенсър стои на тротуара и смутено пристъпва от крак на крак. Какво има? Попита Хана. Спенсър прехапа горната си устна. Аз се скарах с Емили в ресторанта. Казах и някои ужасни неща. Може би няма да иска да ме вижда. Ще иска. Хана я хвана за ръката. Това е Емили, и тя е в опасност. Всички заедно сме замесени в това, нали? Спенсър кимна, закопча палтото си и тръгна към колата. Ария отключи с дистанционното и всички се качиха вътре. Когато Ария запали двигателя, Хана посочи някакъв лист, хартия, който беше нанизан на антената. Какво е това? Спенсър изскочи навън и дръпна хартията. После седна отново вътре и разгъна листа върху коленете си. Всички се взряха едновременно в него и едновременно въздъхнаха нервно. Побързайте, мацки, преди да е станало твърде късно. А. 33. Падналият идол, Емили и Келси профучаха по край старомодните магазинчета по главната улица, часовниковата кула на Холис, покрития мост, луксозния козметичен салон, където тяхната Али беше завела Емили и приятелките им да си направят кола маска по случай завършването на седми клас.
Али се беше опитала да убеди Емили да направи и на триъгълника си, но тя беше отказала. Келси не говореше, а само шофираше, вперила поглед напред. От време на време тялото й потръпваше в спазми, както правеше Емили, когато се събуждаше от кошмар. «Всичко наред ли е?» попита колебливо тя. «Всичко е наред», отвърна Келси. «Никога не е било по-добре. Върхът е. Защо питаш?» «Леле». Тя беше избъбрила всичко това за няколко секунди. Емили се облегна назад, усещайки болката от врязалия се в гърдите и предпазен колан. «Ти се скара с Спенсър заради онова, което се е случило, нали? Как мина? Много ли си разстроена?» Келси пусна волана, обърна се към нея и я потупа по рамото. «Много си сладка. Винаги ли се притесняваш така за хората, или аз съм нещо специално?» ще гледаш ли пътя?» Предупреди я Емили, когато колата прекоси жълтата пресечена линия. Друга кола се засили срещу тях, надо клаксона си и сви в страни. «Надявам се да съм специална». Келси отново се обърна напред. «Защото ти си специална за мен». «Добре», отвърна Емили, но продължаваше да се чувства нервна. Къде отиваха? Тя рядко посещаваше тази част от Роузвуд. Пред очите им изникна старата разнебитена квакерска църква и малко след нея Келси направи рязък завой. Колата профуча край дървена табела, върху която с разкривени печатни букви беше написано «Каменолом на плаващият човек». «Три, защо отиваме там?» заекна Емили. «Била ли си някога тук?» Келси посочи стръмния хълм. «Страхотно е. Не съм идвала от векове. Отпреди да отида в поправителното училище». Емили надникна през прозореца. Тя също не беше идвала отдавна тук. Последния път беше, когато откриха, че Мона Вандервал е първията. Мона се канеше да блъсне Спенсър от скалата върху назъбените камънаци отдолу, но сама се плъзна към смъртта си. «Има и по-интересни места от това, нали знаеш?» попита Емили с разтреперен глас. «От едно място до влаковата линия може да се види цялата мейнлайн». «Не, тук ми харесва». Келси спря на празния паркинг до един голям варел с буклуци. «Хайде, излизай». Тя изтича от другата страна и издърпа Емили навън. «Трябва да видиш гледката». «Няма нужда». Емили освободи ръката си от хватката на Келси. Токовете на обувките й потънаха в мократа трева. «Височините не ми понасят». «Но тук е толкова красиво, Емили». Келси махна към ръба на клисурата. Очите й бяха изпъкнали и леко кривогледи, и тя не спираше да потреперва. «Това трябва да го има в списъка ти. Не си живяла истински, докато не си стояла на ръба на пропаст». След последната дума Келси леко се изкиска. Емили настръхна. Спомни си предупрежденията на Спенсър. Странното съвпадение на почивките им в Ямайка. Двете ръце, които блъснаха Емили по хълма и Келси, която се появява на върха няколко секунди по-късно. Внезапното и странно поведение. «Келси, какво става тук?» прошепна Емили. Келси се разсмя неуравновесено. «Нищо. Защо питаш такива работи?» «Изглеждаш ми. Различна. Все едно си. Не знам. Пияна или нещо такова. Просто съм опиянена от живота». Келси разпери ръце. «Готова съм да направя нещо голямо. Мислех, че си смела, Емили. Не искаш ли да застанеш на скалата с мен?» Келси изтича до ръба на дерето, оставяйки чантата си отворена на седалката. Лампичките на таблото все още светеха и Емили можеше да види съдържанието й. Най-отгоре стърчеше голямо шише с хапчета. На етикета не се виждаше име. В главата й се включи аларма. Бавно, без да издаде нито звук, тя потърси телефона в джоба си. Когато го намери, бързо изпрати SMS на Ария. «Помощ! Приплаващия мъж! Моля, ела!» После натисна бутона за изпращане и зачака потвърждение, че Ария е получила съобщението. Но точно тогава Келси се обърна. «На кого се обаждаш?» «На никого». Емили пъхна телефона в джоба си. Келси отпусна ръцете си. «Не ти се идваше тук, нали? Не искаш да излизаш с мен?» «Разбира се, че искам. Но се тревожа за теб тази вечер. Изглеждаш ми разстроена. Държиш се странно. Заради това, което ти казах ли е? Трябваше отдавна да ти призная. Съжалявам». Келси изсумтя. «И аз трябваше отдавна да призная». Емили надигна глава. «Какво имаш предвид?» «И аз съм лъшкиня, също като теб». Келси се изкиска, приближавайки се към Емили.
Нали знаеш, когато ти казах, че не съм се досещала, че двете с Спенсър сте най-добри приятелки? Или че си преминала през всичко онова с Алисън? Знаех през цялото време, Емили. Просто се преструвах, че не знам. Емили притисна длан към челото си, опитвайки се да приеме думите й. Защо? Защото се опитвах да бъда мила. Вятърът разроши косата на Келси. А не да те зяпам като някой изрод. Какво е твоето извинение, Емили? Искала ли си да се смееш зад гърба ми? Двете с Спенсър присмивахте ли ми се? Разбира се, че не. Извика Емили. Разбрах за това едва след като се запознахме. Очите на Келси проблеснаха. Криела си всевъзможни тайни в рукава си, нали? Тя поклати отвратено глава. Не мога да повярвам, че си го направила. Ти си ужасен човек, Емили. Ужасен. Емили притисна ръка към сърцето си и почувства как бие през роклята. Чертите на Келси се бяха променили. Сега тя се взираше в Емили с чиста омраза, същата ненавист, каквато изпитваше към себе си Емили, откакто останките на Табита бяха изхвърлени на брега. Изведнъж всички теории, които Спенсър беше изрекла за това момиче, и се сториха напълно вероятни. Повече от вероятни, точни. Тя се сети за снимката на Табита в телефона на Келси. И за лицето на Табита, когато Ария я блъсна от покрива. Мекото туп, когато падна на земята. Курортът изглеждаше толкова пуст, сякаш всички гости бяха напуснали острова за през нощта. Но някой ги беше наблюдавал. Келси. Как не го беше усетила досега? Права ли беше Спенсър? Беше ли заслепена Емили от увлечението си? Във всеки случай Келси беше права. Емили беше ужасен човек. Най-ужасният човек на света. Не исках това да се случи, прошепна тя. Ти не разбираш. Келси поклати отвратено глава. Но позволи да се случи. И не каза нищо. Емили покри лицето си с ръце, спомняйки си паметните страници за Табита, опечелените и семейство и приятели. Знам. А трябваше. Това е ужасно. В далечината се чу пропукването на автомобилни думи върху чакъла и Емили се обърна. Над хълма се появи светлина от автомобилни фарове, последвана от Субарото на Ария. Тя се беше вкопчила във волана. До нея седеше Хана, която вдигна ръка и посочи Емили. Емили вдигна ръце над главата си и ги размаха, но Келси я улови за китката. Ти идваш с мен. После я задърпа към ръба на скалата. Не. Емили се опита да се измъкне, но Келси я стисна здраво и я дръпна толкова силно, че отлепи краката й от земята. Искам да ти покажа нещо, каза Келси, избутвайки я към клисурата. Глезените на Емили се изкълчиха няколко пъти заради неудобните й обувки. Накрая едната се събу и тя продължи да върви по чорап. По лицето й се стичаха сълзи и тя едва дишаше от страх. Толкова съжалявам, изхлипа тя. Гласът й трепереше толкова силно, че думите й едва се чуваха. Мислех, че сме приятелки. Повече от приятелки. Бяхме. Келси блъсна Емили към купчина камъни. Но от това мен ще ме заболи повече, отколкото теб. Двете стигнаха до ръба на каменоломната. По дългото и каменно лице беше пръснат чакъл. Когато Емили погледна надолу, тя видя само дълбока, безкрайна тъмнина. После хвърли един поглед през рамо и зърна Ария да излиза от колата си. Емили! Извика тя. О, Боже! Келси побутна Емили по-близо до ръба и Емили изпищя. Келси щеше да направи с нея точно онова, което Мона се опита да направи с Спенсър, което Табита се опита да направи с Хана, което Али се опита да направи с всички тях. Само че този път щеше да остане жив, а жертвата му щеше да умре. Моля те. Емили погледна умолително Келси. Не го прави. Може би първо трябва да поговорим. Да го обсъдим. Няма какво да обсъждаме, отвърна Келси с равен глас. Така трябва да бъде. Емили. Изпищя Ария и хукна към тях. Но тя се намираше твърде далеч. Ръцете на Келси се вкопчиха в раменете на Емили. Дъхът й изгаряше ухото й. Цялото й тяло като че ли се вдърви, сякаш се приготвяше да блъсне Емили през ръба. Емили затвори очи, осъзнавайки, че това са последните секунди от живота й. Моля те, прошепна тя за пореден път. Тогава Келси изведнъж пусна ръката й. Тя се обърна тъкмо на време, за да види как Келси се приближава до ръба на пропастта. Тя погледна Емили в очите, но лудият, опасен блясък в тях беше изчезнал. Тя изглеждаше изморена и невероятно тъжна. С Богом,
каза Келси с най-тъжния глас, който Емили беше чувала някога. В очите й блеснаха сълзи. Ръцете й трепереха толкова силно, че се удряха в гърдите й. От носа й потече тънка струйка кръв. Тя погледна през ръба и си пое дълбоко дъх. Келси. На Емили й трябваха секунди, за да осъзнае какво ще се случи. Не скачай. Келси не й обърна никакво внимание и продължи да се навежда напред, докато единствено пръстите на краката й останаха стъпили на ръба. В пропастта се посипаха камъни. Късно е. Писна ми от този гаден живот. Тя заваляше думите толкова силно, че Емили едва я разбираше. Писна ми от всичко. Тя затвори очи и пристъпи в тъмнината. Не. Емили обви ръце около кръста й. Келси се опита да я отблъсне с лакът, но Емили вложи всичката си сила и я дръпна назад. Двете се запрепъваха в тревата. Келси изпъшка и се опита да се освободи. Емили я стисна още по-здраво. Глезенът й отново се усука и тя изведнъж се озова на земята, затисната под тялото на Келси. Болка прониза главата и опашната й кост. Студът на скалите проникна през пълтото и стигна до кожата. Тя изгуби съзнание за няколко секунди, чуваше единствено хълцане и слаби стъпки. Когато дойде на себе си, над нея се беше надвесила Хана. Емили! Емили! О, господи! Емили примигна бързо. Келси вече не лежеше върху нея. Тя се огледа трескаво, уплашена, че е скочила в пропастта, но момичето лежеше на няколко крачки от нея, свито на кълбо. Добре ли си? Ария също се надвеси над Емили. Не знам, отвърна замаяно тя. И тогава изведнъж си спомни всичко. Страха. Увереността, че ще умре. Как Келси знаеше всичко. По бузите й потекоха сълзи. Тялото й се затресе. Риданията й прозвучаха накъсано и грозно. Хана и Ария коленичиха до нея и я прегърнаха силно. Всичко е наред, прошепнаха те. Вече си в безопасност. Обещаваме. Хей, разнесе се нечий глас отстрани. Емили отвори очи и забеляза трета фигура да клечи до Келси. Събудете се. Емили зяпна от изненада. Това беше Спенсър. Тя се беше усъмнила в нея и я беше предала, но приятелката й отново беше дошла за нея. Мацки, погледнете. Спенсър вдигна глава към тях и отметна руски чур от лицето си. После се отмести в страни, за да могат да видят. Гърбът на Келси се беше извил в дъга, главата й беше отметната настрани, ръцете и краката й танцуваха така, сякаш по тях беше пуснат ток. На устните й изби жлъчка. Жилите на шията й изпъкнаха. Какво й става? Изпищя Хана. Ще се обадя на 911. Ария измъкна телефона си. Мисля, че е взела свръхдоза. Спенсър коленичи до главата на Келси. Сигурно е изпила нещо. Емили се изправи и отиде с залитане до чантата на Келси, която все още лежеше на седалката в колата й. Вътре имаше шишенце с хапчета, пълно наполовина. Това. Тя го показа на останалите. Спенсър погледна и кимна с глава. Лесно 6. Няколко минути след обаждането на Ария към тях звой се приближи линейка. Парамедиците заобиколиха Келси и веднага се заеха с нея, като казаха на момичетата да се отдръпнат назад. Емили притисна ръце към гърдите си, изтръпнала от студ и безчувствена. Ария наблюдаваше действията на парамедиците, притиснала ръка към устата си. Хана не спираше да поклаща глава и да повтаря. О, Боже! Спенсър изглеждаше така, сякаш всеки момент ще повърне. След известно време шофьорът на линейката, атлетична жена с дълга до раменете кестенява коса, се приближи до момичетата. Какво се случи? Мисля, че се опита да се самоубие, отвърна Емили с слаб глас. Предполагам, че е изпила твърде много хапчета. И се канеше да скочи в пропастта. Парамедикът прегледа Емили за наранявания, но освен няколкото натъртвания и синини тя си беше наред. Мъжете натовариха Келси в линейката и отпътуваха. Емили мълчаливо наблюдаваше как червения буркан се спуска по хълма. Не спираше да се вслушва в сирените, докато звукът не изчезна окончателно. Настъпи оглушителна тишина. Емили се приближи до Спенсър, която стоеше край огромната клисура. Същата гледка се беше разкрила пред очите и година по-рано, когато Мона се канеше да я убие. Това, че отново се бяха озовали тук, борейки се са. Изобщо не им се струваше като съвпадение. Съжалявам, каза тихо Емили. Не трябваше да се съмнявам в теб. Няма нищо, отвърна Спенсър. Но аз и казах всичко. Емили затвори очи.
Казах на Келси какво си направила в Пен. Как си я изпратила в поправителното училище. Спенсър рязко се обърна към нея. По лицето й преминаха различни емоции. Така ли? Емили се намръщи. Тя не го ли спомена, докато разговаряше с теб? Спенсър поклати глава. Всичко стана толкова бързо. Двете просто си крещяхме една на друга. Емили хвана главата си с ръце. Толкова съжалявам. Въобще не трябваше да. Тя замълча, задавена от ридания. Всичко й се струваше сбъркано. Аз съм ужасна приятелка. Не застанах до теб. И тя нямаше предвид само този случай. Хей, всичко е наред. Спенсър я докосна по рамото. Разбирам те. И онова, което направих аз, също беше ужасно. Може би съм си го заслужила, след всичко, което изрекох. Вятърът нададе вой. Сирените все още се чуваха в далечината. Хана и Ария тръгнаха по чакъла, мълчаливи и тъжни. Келси ще разкаже на всички какво сме причинили на Табита, каза Хана. Но никой няма да й повярва, отвърна Спенсър. Тя е наркоманка. Ще решат, че е халюцинирала. Но тя има доказателство, възрази Хана. Има снимка на Табита мъртва, на брега. Каква снимка? Изпищя Емили. Спенсър извади телефона си, но после свира мене, променила намеренията си. Дълга история. Честно казано, би трябвало да я изтрия. Да се престоря, че никога не съм я получавала. Но дори снимката на Табита не може да докаже, че ние сме го направили. Може дори да направи така, че тя да изглежда виновна. Кой прави снимки на трупове и не съобщава на полицията? Всички ще решат, че тя просто е луда. Над главите им прилетя самолет. Червените му светлини примигваха. Някъде в клисурата птица нададе продължителен, кънтящ писък. Всички тръгнаха към колата на Ария, разтърсени, но все пак изпълнени с облегчение. Но изведнъж думите на Келси отекнаха отново в съзнанието на Емили. Ти позволи да се случи. Ти си ужасен човек. Само защото никой нямаше да повярва на Келси не означаваше, че нищо не се е случило. Емили наистина беше ужасен човек. И вината й никога нямаше да изчезне. 34. Семейството се държи заедно. На следващата сутрин Хана се събуди от звука на ноктите на Дот, които драскаха по вратата на спалнята й. Ей, сега идвам, сладурче, изпъшка тя и се надигна. Слънчевите лъчи нахлуваха през прозорците на балкона на Жулиета. Птички чурликаха по дърветата. Сутринта изглеждаше великолепна. Докато Хана не си спомни какво се бе случило предишната вечер. Келси. Плаващият човек. Линейката, която се отдалечава с нея. Тя изглеждаше толкова крехка. Толкова безпомощна. Те отново се бяха измъкнали на косъм от опита на да съсипе живота им. Но вече всичко свърши. Тя грабна айфона и прегледа съобщенията си. Странно, че Лиам не й беше писал тази сутрин, за пръв път се случваше. Дали се беше прибрал успешно? Беше 9:23 часа, малко рано, но тя можеше да му се обади, нали? Хана набра номера му, но веднага беше прехвърлена на гласова поща. Събуди се, Сънчо, изгука Хана след сигнала. Надявам се да се видим днес. Вече ми липсваш. Обади се, като чуеш това съобщение. След като облече чифт тесни дънки и тениска птибато, тя слезе в кухнята, понесла Дот на ръце. Баща й седеше до кухненския плот и разглеждаше купчи на електронни таблици. Кейт се беше навела над половин грейпфрут на масата и четеше вестника. Когато видя Хана, тя я изгледа странно. Кейт сигурно беше разбрала, че Хана е пропуснала пиесата и беше ядосана, но последното нещо, което й се искаше в момента, бе да се карат. Но Кейт не отмести поглед от нея дори след като Хана пусна Дот, наля си чаша кафе и я допълни с соево мляко. Какво? Сопна и се най-накрая Хана. Господи, все едно това беше дебютът на Кейт на Бродуей. Ами. Кейт погледна към секцията стил във вестника и я побутна с показалец към Хана. Тя погледна надолу. Когато видя снимката на първа страница, тя стреснато изплю глътката си кафе на земята. Добре ли си? Господин Мерин се обърна и стана от стола. Чудно. Хана попи кафето с салфетка. Просто чудно. Но това не беше така. Тя отново погледна снимката във вестника, надявайки се, че се е объркала. В нея се взираха три снимки на красивото, усмихнато лице на Лиан. На първата той беше прегърнал слабо русокосо момиче с чип нос.
На втората целуваше тъмнокоса девойка с жърсена рокля. А на третата вървеше по оживена улица в Филаделфия, хванал за ръка късо подстригано момиче с големи слънчеви очила и пълто бърбери. Ромео в истинския живот, влюбен в любовта, гласеше надписът до монтажа. Лиам Уилкинсън е един от най-желаните ергени на Филаделфия. И той обича да се хвърля в действие. Хана усети как някаква твърда буца засяда на гърлото й. Надписите под снимките съдържаха имената на всяко едно от момичетата и кога е бил забелязан с тях. Едната снимка беше направена малко по-рано през седмицата, в деня, когато Лиам и Хана не се бяха виждали. А късо подстриганото момиче, чието име беше Хейзъл, бе описано като дългогодишната приятелка на Лиам, за която той се надява един ден да се ожени. Погледът на Хана се насочи към един цитат в текста. Той определено е голям чаровник, казва Люси Ричардс, една от миналогодишните приятелки на Лиам. Караше ме да се чувствам като единственото момиче в вселената. И не спираше да говори, че иска да избяга с мен, да ме отведе в някоя от фамилните имения в Франция или Италия. Определено ме караше да се чувствам специална. Докато не осъзнах, че казва това на всяко момиче, с което излиза. Хана протегна ръка към средата на масата, грабна една препечена филийка от купчината и я пъхна в устата си. След това грабна още една, както и парче бекон, макар да не беше яла бекон от години. Лия ми беше казал същите неща. Беше дал същите обещания. Значи всичко е било. Рутина. Уловка. И тя се беше хванала. Беше му позволила да остане през нощта в къщата на баща й. Беше застрашила кариерата му. Краката й омекнаха. Стаята се завъртя и разлюля така, сякаш цялата къща се намираше в развълнуван океан. Пред очите й се появи влюбеното лице на Лиан. В ушите й прозвучаха романтичните му клетви. Страстта, която се беше породила между тях. Господи! Тя излезе, залитайки, от кухнята и отиде в дневната. Когато набра номера на Лиан, телефонът му иззвъня само веднъж, преди да се включи гласова поща. Много интересна статия прочетох за теб в Sentinel, каза Хана, след като чу сигнала. Не ми се обаждай. Никога. След това затвори и телефонът се изплъзна от пръстите и падна върху дивана. Хана седна до него и притисна една възглавничка към гърдите си, хапейки устни, за да не заплаче. Слава Богу, че не беше казала на Лиан нищо важно за баща й. Слава Богу, че не му беше казала за Табита. Хм. Хана се обърна. Кейт стоеше на вратата. На лицето й беше изписано смутено изражение. Тя влезе в дневната, седна на ръба на фотиойла точно срещу Хана и зачака. Кейт знаеше. Нали тя беше побутнала вестника към Хана? Как разбра? Каза Хана с нисък, изпълнен с омраза глас. Кейт се заигра с перлената си огърлица. Видях ви заедно на флашмоба. А след това ви чух онази нощ, в стаята ти. Знаех, че той е тук. Хана потрепери. Ще кажеш на татко, нали? Тя погледна към кухнята. Баща й крачеше напред-назад по край плота, притиснал телефона към ухото си. Кейт се извърна. Не е нужно да знае. Хана примигна невярващо. Това бе идеалната възможност Кейт отново да стане любимката на татко. Баща й никога нямаше да прости на Хана за това. И мен са ме лъгали, рече тихо Кейт. Хана я погледна изненадано. Шон ли? Кейт поклати глава. Не той. Едно момче, с което излизах в Анаполис, преди да дойдем тук. Казваше се Джефри. Но после открих чрез Фейсбук, че си има друга приятелка. Хана се размърда смутено. Съжалявам. Струваше и се невероятно, че перфектната Кейт е била зарязвана някога, но тя изглеждаше толкова смирена. Почти човек. Кейт свира мене. После погледна Хана с зелените си очи. Мисля, че трябва да ги съсипем. Това семейство не само се заяде с Том, а и с теб. След тези думи Кейт стана и се запъти към изхода на стаята си с пънати рамене. Хана бавно преброи до 10, очаквайки Кейт да се обърне и да каже, «Шедичка, веднага ще те изпея, кучко». Но миг по-късно Хана чу как вратата на спалнята и тихо се затваря. «Ха! След малко ще ти се обадя», долетя гласът на господин Мерин от кухнята и Хана чу равния сигнал на свободната линия. Тя се изправи. Върховете на пръстите я сърбяха. Кейт беше права. Може би Хана наистина трябваше да съсипе семейството на Лиан.
Тя не беше казала нищо важно за баща си, с изключение на типичните бракоразводни работи, от които страда всяко семейство, и доста смущаващи истории за някогашното си тегло, но Лиан беше споделил една ужасна тайна за своето семейство. Нещо, което щеше да изрита завинаги Такър Уилкинсън от кампанията. Татко. Хана влезе в кухнята. Баща й стоеше, до умивалника и миеше чиниите. Трябва да ти кажа нещо. За Такър Уилкинсън. Баща й се обърна и веждите му се повдигнаха. И Хана изпя всичко, което Лия ми беше казал, за аферата на баща му, за нежеланата бременност на жената, за аборта. С всяка следваща дума очите на баща й изпъкваха все повече. Устата му зяпна от изненада. Хана се чувстваше така, сякаш от устата й се лееше отрова, по-ужасна от всяка друга клюка, която бе изричала през живота си, но снимките от вестника отново проблеснаха в съзнанието й. Те я накараха да се сети за един цитат от Шекспировата епоха, който господин Фицин беше прочел предишната година. И фада ярост няма като тази на отхвърлена жена. Лиан напълно си го заслужаваше. 35. Че кой иска да е идеален? Майк, корнфлейксът е направен да се яде с лъжица, каза Юа същата сутрин, докато тя, Ария и Майк закусваха в огряната от слънце кухня. Стаята ухаеше на органично кафе, прясно изцеден портокалов сок и леко повехналите цветя, които Тадеуш беше изпратил на Юа предишния ден. Майк недоволно грабна една сребърна лъжица от чекмеджето и седна обратно на стола си. След това Юа се обърна към Ария. Какво стана с теб с нощи, на партито? Докато се обърна, и беше изчезнала. Ария побутна нагоре големите си слънчеви очила Ray-Ban. Носеше ги, за да скрие за червените си, подпухнали очи. Цяла нощ беше плакала за Езра, Келси, а и всичко останало. Трябваше да се погрижа за някои неща, избъбри тя. Трябваше да останеш. Майк дъвчеше шумно закуската си. Режисьорът яко се напи. Хората казаха, че точно за това е дошъл да работи в някакво си частно училище в предградията, бил алкохолик. А Спенсър Хейстингс се нахвърли върху някакво момиче. Психарка. Той пропя последната дума и се окукори. Не е психарка. Ария взе една вафла Фрешфилдс и събитията от предишната нощ се завъртяха в спомените й. Спенсър наистина беше откачила, но имаше много добра причина за това. Значи Келси бе новия. От една страна, това беше добре, поне знаеха откъде идват посланията. От друга страна, ами ако хората вземат, че повярват на онова, което Келси знае за Табита. Тази сутрин в интернет се бяха появили три нови статии, едната за някаква нова следователска процедура, която учените са използвали, за да докажат веднъж и завинаги, че това са останките на Табита, другата за благотворително събитие в нейна памет и третата за пиенето сред тинейджерите и смъртта на Табита се споменаваше като най-пресен пример. Табита ставаше все по-популярна в нейната общност, както Али беше в Роузуд. Ако в малкото градче в Нью-Джерси се разчуеше, че Табита е била убита, дали някой щеше да се интересува, че момичето, което го е казало, е наркоманка? Ами ако Келси имаше още снимки на тялото на Табита? Ария се сети за последното съобщение на... Нима смяташ, че гневът ми ще те пощади, убийца? Ти си най-виновна от всички. Сякаш Келси знаеше дори, че Ария е блъснала момичето. Телефонът на майки звъня, той скочи и излезе от стаята. Ила смачка салфетката си и се облегна на лакти. Скъпа, има ли нещо, за което да поговорим? Ария отпи от кафето си. Всъщност, не. Ила се прокашля. Сигурна ли си? Не можах да не забележа, че с нощи разговаряше с един твой бивш учител. Ария свира мене. Няма нищо за казване. Наистина нямаше. След като Ария го хвана с Клаудия, Езра не и се беше обаждал. В телефона и нямаше никакъв SMS, много съжалявам, нито кутия с бонбони и картичка с надпис «Моля те, не ме отхвърляй на прага». Нямаше да има никакво ходене в Нью-Йорк. Нямаше никаква любовна история. Сякаш всичко това беше сън. Ария въздъхна и вдигна глава. Помниш ли как преди да отида в Исландия миналото лято, всички не спираха да ми повтарят колко ще е хубаво да се върна там? Разбира се. Ила сипа още кафява захар в кафето си. Но после ти казах, че просто не е било същото. Ария завъртя в ръцете си солницата в форма на джудже. Все едно дълго време си сънувала нещо, а после се оказва, че действителността е съвсем различна. Ила цъкна с език.
Знаеш ли, някой ден ти ще направиш някого много щастлив, каза тя след миг. И някой ще направи теб щастлива. Сама ще разбереш, когато това стане. Как? Попита тихо Ария. Просто ще разбереш. Повярвай ми. Илая потупа по ръцете, може би очаквайки Ария да каже още нещо. Но тъй като дъщеря и продължи да мълчи, Ила стана да почисти масата. Ария седеше на стола си, потънала в мисли. Тя беше усетила нещо различно в Езра в мига, в който се появи, но не искаше да си го признае. Същото усещане я беше изпълнило и в Рейкявик, когато летищният автобус ги откара в града. Искаше и се да го обича по същия начин, както преди, но просто мястото беше съвсем различно. Барът, в който продаваха супа в огромни купи от хляб, вече не работеше. Старата къща на Ария беше боядисана в крещящо розово и върху нея имаше огромна сателитна чиния, която заемаше половината покрив. А после и онова, което се случи по време на пътуването, и което повече или по-малко съсипа всички хубави спомени на Ария от тази страна. Тази тайна знаеха само най-добрите й приятелки, тайна, която тя щеше да отнесе в гроба. Когато на вратата се позвани, Ария се сепна. Възможно ли бе да Езра? Искаше ли изобщо да Езра? Както около него, така и около Исландия част от старата магия беше изчезнала. Тя стана от масата, завърза колана на халата си и отвори вратата. На верандата стоеше Ноел и кършеше ръце. Здрасти! О, здравей, рече предпазливо Ария. Майк ли търсиш? Не. Минаха няколко секунди, изпълнени с неловко мълчание. Водата в кухнята потече, после спря. Ария пристъпи от крак на крак. Липсваше ми, изтърси изведнъж Ноел. Не спирам да мисля за теб. Такова съм магаре. Онова, което ти казах в коридора, са пълни глупости. Всъщност, изобщо не го мисля. Ария се загледа в дупката на пода, която беше направила като дете с нож за глина, представяйки си, че е скулптор. Но ти си прав. Ние сме съвсем различни. Ти заслужаваш някой по... Розуотски. Някой като Клаудия. Ноел потръпна. О, Боже! Не и Клаудия. Това момиче е лудо. Сърцето на Ария трепна радостно. След нараняването на глезена и тя ме накара да работя като кон, каза Ноел. Освен това открих, че е абсолютна клептоманка. Тя крадеше разни неща от стаята ми. Бельо, дискове, страници от тетрадките ми. После разбрах, че е отмъкнала коженото ми яке, онова, дядовото. Ария се намръщи. Тя дойде облечена с него в училище. Реших, че си и го дал. Ноел изглеждаше ужасен. В никакъв случай. И когато и направих забележка, тя откачи. Започна да крещи разни неща за теб, каза, че разпространяваш лъжи за нея, казала си на всички, че те е заплашвала, казвайки ти, че е решена да спи с мен и че не бива да ти вярвам. Но аз някак си съм сигурен, че наистина иска да спи с мен. Преди две нощи се събудих, а тя стоеше на прага, облечена. Той замълча с смутено изражение на лицето. Казах на мама, че искам да я изгони от къщи. Леле, каза Ария. Част от нея искаше да ликува, но другата част беше просто изморена. Значи, не си спал с нея? Не можа да се сдържи и попита тя. Някак си не можеше да повярва, че Ноел е устоял на прекрасната Клаудия. Той поклати глава. Не си падам по нея по този начин, Ария. Аз харесвам някой друг. Тя потръпна. Не посмя да го погледне от страх, че лицето й ще разкрие твърде много. Той се облегна на рамката на вратата. Трябваше да те послушам. За всичко. Ще разбера, ако не искаш да ме приемеш обратно, но... Липсваш ми. Не може ли поне да бъдем приятели? Иначе с кого ще ходя на курсовете по готварско майсторство? Ария вдигна глава. Харесват ли ти? Малко са момичешки, но пък са забавни. Ноел се усмихна срамежливо. Пък и на края на семестъра трябва да участваме в битката на железния готвач. Ароматът на портокаловия му сапун погаделичка обонянието й. Какво искаше той? Другарче за готварските курсове. Или Ария отново да му бъде приятелка? Може би беше късно да се съберат отново. Може би наистина нямаха много общо. Ария никога нямаше да бъде типичната розоотчанка. Дори нямаше смисъл да опитва. Сигурно мълчанието й беше продължило твърде дълго, защото Ноел рязко си поедах. Нали няма да се събереш с онзи учител? Когато ви видях с нощи заедно. Не, отвърна бързо Ария. Той. Тя здраво стисна очи.
Всъщност, той си пада по Клаудия. Абсурдността на тази мисъл изведнъж я порази. Тя се преви на две и се смя дълго и силно, докато от очите й не потекоха сълзи. Ноел се засмя смутено, без да схваща шегата. Миг по-късно Ария го погледна. Той изглеждаше толкова сладък, застанал на верандата, облечен в торбе с тиданки и широка тениска, нахлул гумени чехли върху чорапите, вид, който Ария ужасно мразеше. Ноел никога нямаше да напише роман. Никога нямаше да завърти очи пред пошлостта на предградията, нито щеше да се оплаква, че тук всичко е толкова изкуствено и претенциозно. Но тя се сети как на Коледа Ноел се беше появил пред вратата и облечен като дядо Коледа с торба с подаръци за нея, само защото тя му беше казала, че като малка семейството и никога не е правило дядо Коледа у дома си. И как когато го беше замъкнала в крилото за модерно изкуство на музея в Филаделфия, той търпеливо бе обиколил всички зали заедно с нея и дори си купи една книга за синия период на Пикасо от магазина за подаръци, защото реши, че е готина. Освен това караше Ария да се смее, на курса по готварско майсторство и двамата бяха хванали по един нож, надвесени над камбите, когато Ноел отбеляза, че приличат на целулитни дупета. Останалите курсисти, предимно възрастни дами или тъжни ергени, които сигурно се бяха записали, за да могат да се срещат с жени, свиха неодобрително устни, което ги разсмя още повече. Тя пристъпи към Ноел. Сърцето й се разтоптя, когато той се наведе към нея и топлият му дъх опари лицето й. Бяха скъсали едва преди две седмици, но в момента, когато устните им се докоснаха, усещането бе като от първа целувка. В гърдите й избухнаха фойерверки. Устните й пламнаха. Ноел я привлече към себе си и я притисна толкова силно, че тя се почувства така, сякаш всеки момент ще избухне. Да, навън ръмеше и Ария знаеше, че устата й сигурно има вкус на кафе, а чехлите на Ноел сигурно бяха подгизнали в кал. Но моментът беше идеален и нищо от това нямаше значение. Всичко й се струваше. Просто на място. Може би беше точно онова усещане, за което говореше Ила. А за Ария беше просто перфектно. 36. Истинският Спенсър Ф. Извинявай, че мирише на хлор, каза Спенсър и вдигна капака на джакузито в задния им двор, което беше покрито още от миналата есен. Тя завъртя връзките на банския си около пръста си. Свикнала съм, каза Емили. Беше облякла един от целите бански, които използваше за тренировки, през рамките, както и емблемата на Спидо бяха доста изтъркани. Не ми пука, стига да е топло, обади се и Хана, която съблече тениската си и отдолу се показа новичък бански мисони. Ария просто свира мене, разкопча ципа на блузката си с качулка и разкри дамски бански костюм на точки, който изглеждаше като изваден от капсула на времето от 50-те. От джакузито се надигаше пара. Водата бълбукаше под канящо. Парсивал, старото жълто гумено пате на Спенсър, останало вътре от последния път, когато се беше потапила тук, се поклащаше във водата. Вкарването му в джакузи той беше станало ритуал от времето, когато още беше малка и родителите й позволяваха да остава вътре само по няколко минути. Тяхната Али винаги я подиграваше за това, твърдеше, че е също толкова зле, колкото и спасителен пояс, но Спенсър обожаваше да гледа как ухиленото патешко лице се поклаща над мехурчетата. Момичетата влязоха една по една в топлата вода. Спенсър ги беше поканила да обсъдят случилото се с Келси, но щом видя господин Пенни Тисъл, наистина трябваше да започне да го нарича Никълъс, да се занимава с капака на джакузито, тя си помисли, че няма да е зле да се поотпуснат малко. Страхотно е, промърмори Ария. Много добра идея, съгласи се Емили. Бледите и бузи и чело вече се бяха зачервили от топлината. Помните ли последния път, когато влизахме заедно в джакузи? Попита Хана. В Поконос. Всички закимаха, загледани в парата. Али беше изтичала под верандата, за да включи нагревателите и остави момичетата сами на верандата. Те се бяха прегърнали и си казаха колко е хубаво, че отново са приятелки. Помня, че бях много щастлива, въздъхна Емили. А след това всичко се промени толкова бързо, каза Хана напрегнато. Спенсър се обърна назад и се загледа в сивите облаци. Сякаш онази нощ в Поконос се беше случила едновременно вчера и преди милион години. Щяха ли да я забравят, или споменът за нея щеше да ги навестява до края на живота им? Научих в коя клиника се намира Келси, каза тя след минутка. Убежището в Адисън Стивенс. Всички я погледнаха изненадано.
Точно тама. Беше изпратил Хана предишната година. И там истинската Али беше прекарала всичките тези години. Обадих се и сестрата ми каза, че отутре може да приема посетители, продължи Спенсър. Мисля, че трябва да отидем. Сериозно ли говориш? Попита Хана с ококорени очи. Не мислиш ли, че трябва да стоим далеч от нея? Трябва да разберем какво наистина знае, натърти Спенсър. Как се е превърнала Фа? Какво иска от нас? Иска същото, което и останалите. Хана откъсна една кожичка до нокътя си. Отмъщение. Но тогава защо се опита да се самоубие? Предишната вечер Спенсър дълго обмисля този проблем. Мона и Али не постъпиха така. Нормално е да си помислим, че ще иска да убие нас. Може би е искала да разберем, че сме я докарали до самоубийство, допусна Ария. Това е идеалният начин за насаждане на вина. Цял живот ще ни гризе съвестта. Силната миризма на хлор подразни обонянието на Спенсър. Тя никога не беше предполагала, че Келси е склонна към самоубийство, в Пен винаги бе изглеждала весела и безгрижна, дори докато вземаше лесно 6. Дали поправителното училище не я беше променило? Или пристрастеността към дрогата? Това беше най-голямата изненада. В спомените на Спенсър Келси се отнесе с неохота към вземането на наркотици, като очевидно се отвръщаваше от миналото си на наркоманка. Не можеше да повярва, че след поправителното училище Келси отново ще се завърне към тях. След ареста й, Спенсър беше отказала лесно 6 от раз. Беше и много трудно, особено след всичкото зубрене, което я очакваше, но тя залегна на уроците и изкара шестици по всички предмети. Сега вече дори не се сещаше за хапчетата. Но пък животът на Келси се беше развил по съвсем различен начин от нейния. Макар че не беше успяла да скочи от скалата, Спенсър едва успяваше да приеме факта, че се бе опитала. Вината за това сигурно беше нейна, и за връщането и към наркотиците, и за изпращането в поправително училище. Искаше и се да вярва, че сънищата с Келси и Табита се дължат просто на стреса в училище. Но вината за онова, което беше извършила, я изяждаше отвътре. Добре, че сблъсъкът и с Келси на партито беше останал незабелязан от Уайлдън, майка или някой от учителите в Роузвуд Дей, Пиер беше там, но се носеше слух, че е бил много пиян. Спенсър се страхуваше от онова, което можеше да й се привиди, или да извърши, ако не успееше скоро да открие здравословен отдушник за вината си. Може би Спенсър е права, наруши тишината Емили. Може би трябва да посетим Келси в убежището. Да се опитаме да разберем какво става. Хана загриза нокътя на кутрето си. Нещо не ми се връща там. Това е едно ужасно място. Ние ще бъдем с теб, каза Ария. И ако ти дойде в повече, аз ще те откарам у дома. След това тя погледна към Спенсър. Мисля, че всички трябва да отидем. Заедно. Щом се приберем вътре, ще се обадя да уредя среща, каза Спенсър. Едри дъждовни капки започнаха да падат в джакузито, първо бавно, а после все по-бързо и по-силно. В далечината прогърмя. Спенсър погледна към стоманено сивото небе. Дотук с идеята за горещо джакузи. Тя излезе от ваната, уви се в оранжевата си кърпа и подаде 3 други кърпи на приятелките си. Докато се връщаха в кухнята, всички мълчаха. Хана и Ария влязоха вътре, но Спенсър хвана Емили за ръката. Добре ли си? Емили кимна и впери поглед в дъските на верандата. Много съжалявам. Тя въздъхна. Не трябваше да казвам на Келси. Не трябваше да й се доверявам. И аз не трябваше да ти казвам онези неща. Не знам какво ми стана. Може би си го заслужих, отвърна тъжно Емили. Не си. Горката Емили винаги си мислеше, че заслужава най-лошото. Спенсър се наведе към нея. Следя майка всички се държим ужасно. До сега трябваше да сме разбрали, че трябва да се подкрепяме една друга, а не да се караме. Знам. Емили леко се усмихна. След това пристъпи напред и прегърна Спенсър. Тя отвърна на прегръдката и усети как очите й се напълват със сълзи. В този момент Ария и Хана се появиха и ги погледнаха. Спенсър не беше сигурна дали са чули разговора им, но двете се приближиха до тях и също ги прегърнаха, превръщайки се в момичешкия сандвич, който толкова обичаха да правят в 6 и 7 клас. Едно момиче го нямаше, но Спенсър изобщо не усещаше липсата й. Час по-късно, след като приятелките й се бяха прибрали по домовете си, тя се обади, за да уговори посещението при Келси на следващия ден.
След това седна на дивана във всекидневната и започна да гали Беатрис по гръбчето. За пръв път в къщата цареше мъртвешка тишина. Оркестърът на Амилия нямаше репетиции днес. Спенсър се зачуди как ли ще звучат песните, когато едната им цигуларка липсва. Когато домашният им телефон иззвъня, Спенсър подскочи. На екрана беше изписано Принстън. Тя го погледна стреснато, беше я страх да отговори. Това беше краят. Голямото решение за Спенсър беше взето. Госпожице Хейстингс. Чу се жив глас от другата страна, след като Спенсър отговори. Не сме се срещали, но името ми е Джорджия Прайс. Аз съм член на приемния борд на университета Принстън. Аха. Ръцете на Спенсър трепереха толкова силно, че тя едва успяваше да държи телефона. Можеше да си представи следващото изречение. Със съжаление ви уведомяваме, че Спенсър Ф. е предпочетеният кандидат. Питах се дали все още планирате да присъствате на срещата следващата седмица, дочу Спенсър чуроликащия глас на Джорджия. Тя се намръщи. Моля. Джорджия повтори думите си. Спенсър се засмя объркано. Аз си мислех, че все още разглеждате кандидатурата ми. От другата страна се разнесе шумолене от разлистване на папки. Ами. Не. Не мисля. Тук е написано, че сме ви приели още преди 6 седмици. Моите поздравления, отново. Тази година изпитите бяха тежки. Ами другият Спенсър Хейстингс. Рече Спенсър. Момчето с моето име, което също е кандидатствало. Получих писмо, че някои от членовете на борда са ни сметнали за един и същ човеки. Получили сте писмо от нас. Джорджия звучеше ужасено. Госпожице Хейстингс, никога не бихме направили нещо такова. Вашата кандидатура е разглеждана на 5 различни тура. Обсъждана е от комитетите. Одобрена е от самия декан. Уверявам ви, че ние не правим грешки с хората, които приемаме. Наистина сме много, много внимателни. Спенсър погледна отражението си в огледалото. Косата й беше разрошена. Дълбока бръчка прорязваше челото й, получаваше я винаги, когато бе объркана. Джорджия съобщи на Спенсър подробностите за срещата, след което затвори. Спенсър седна отново на дивана и замига често. Какво се беше случило току-що, по дяволите? След миг го осъзна. Тя се изправи и отиде в някогашния кабинет на баща си, в който все още имаше компютър и офис оборудване. Трябваха и само 5 секунди, за да влезе в интернет и още 5 да влезе в Фейсбук. С треперещи ръце написа името на Спенсър Ф. в търсачката. Появиха се няколко профила Спенсър Хейстингс, но нито един от тях не бе на златното момче от Дариън, Кънектикът, който Спенсър бе преглаждала няколко дни по-рано. Тя си представи писмото от Принстън в ръцете й. Като се замисли, печатът наистина изглеждаше малко изкривен. И беше много подозрително, че Келси знаеше за приемането й в Принстън. Но разбира се, Келси беше написала писмото. Беше създала профила на Спенсър Ф. За да я побърка. Спенсър Ф. не съществуваше. Всичко бе игра. Спенсър затвори очи, ядосана, че е проявила такава наивност. Това беше много добро, Келси, изрече тя в тихата стая. Трябваше да й го признае, това беше класически номер на А. От началото до края. 37. Лице в лице с врага. Когато в понеделник след училище Хана влезе в лъскавото фоайе на убежището в Адисън Стивенс, тя усети как я изпълва ужас. В съзнанието й внезапно изникнаха събитията от предишната година, как баща я беше бутнал през въртящите се врати, убеден, че тя има нужда от лечение за паническите й пристъпи. Как майка беше съпроводил през фоайето и беше казал, не изглежда чак толкова зле. Да, фоайето въобще не изглеждаше зле. Останалата част от това място беше кошмарната. Вървящата до нея Ария погледна с присвити очи засадение в саксия както с въгъла. Някой беше залепил две очички, но си остана продълговатото зелено тяло. Къде съм го виждала това? Спенсър погледна и поклати глава. Хана свира мене. Както и Емили, която се беше облякла за случая с плисирана сива пола и тесен бял пуловер. Тя се обърна и съгледа семейство с нервни лица и слабо момче с хлътнали очи, които се бяха облегнали на регистратурата. Толкова странно ми се струва, че Ли е била тук, прошепна тя. Не говориш сериозно, отвърна Хана. Семейството на Алия беше оставило в продължение на години тук, като почти не я бяха навестявали.
Бяха я смятали за лудата близначка и не бяха обръщали никакво внимание на твърденията й, че тя е истинската Али. Това сигурно беше достатъчно за всеки да се побърка. Спенсър се приближи до регистратурата и каза на служителя, че са дошли на посещение при Келси Пирс. От тук, каза той бързо, оглеждайки ги внимателно. Защо ми изглеждате познати? Момичетата се спогледаха. Защото една ваша пациентка се опита да ни убие, искаше да каже Хана. Всъщност, истинско чудо бе, че психиатричното заведение не беше затворено досега. Те бяха пуснали истинската Али, защото бяха решили, че е излекувана, а тя изби толкова невинни хора. Момичетата влязоха в просторна стая с кръгли маси. В единия ъгъл имаше диспенсър с вода, а на един рафт се мъдреше кафе-машина. По стените бяха закачени при повдигнати лозунги, целящи да повдигнат самочувствието. Ти си уникален? Звездите са твой? Лъжа. Хана разпозна черно-бялата снимка на витата стълба. Очевидно е била направена от някой от пациентите на убежището, след като се е излекувал. Стаята имаше изглед към болничния коридор и тя не можа да се сдържи да не погледне към някой от пациентите, които минаваха оттам, като че ли очакваше да разпознае някой от тях. Като Алексис, която не ядеше нищо. Или Тара, която имаше огромни гърди. Или Айрис, която Хана смяташе за. И която е била в една стая с истинската Али. Но дори сестрите й бяха непознати. Бетси, която разпределяше лекарствата, я нямаше. Доктор Фелиша, която водеше мъчителните групови сеанси, също не се виждаше никъде. Миг по-късно вратата към коридора се отвори и една пълна сестра с космата бенка на брадичката въведе слабо момиче, облечено в розова болнична пижама. Той имаше ярко червена коса и дребничко личице, но въпреки това Хана не можа веднага да познае, че това е същата личност, която бе срещнала за кратко на партито на Ноел миналата година. Или че това е побърканата фигура, която бе зърнала на скалата две нощи по-рано. Под очите на Келси имаше тъмни кръгове. Косата й беше изгубила блясъка си. Раменете й се бяха изгърбили и ръцете висяха безжизнено край тялото й. Всички я гледаха вцепенени как издърпва един стол и тихо сяда. Тя ги погледна с безизразен поглед. Радвам се да ви видя тук. Здравей, отвърна Спенсър. После махна ръка към останалите. Помниш ги, нали? Това са Хана и Ария. А Емили познаваш? Аха, отвърна навъсено Келси. Настъпи продължителна, мъчителна тишина. Хана гледаше ръцете си, които лежаха в скута й, като отчаяно искаше да ги ангажира с нещо, пиличка или цигара. Момичетата не бяха обсъждали какво точно да кажат на Келси, щом пристигнат тук. До сега не се бяха озовавали в такава ситуация, лице в лице са. Получили възможността да я попитат защо ги е измъчвала така. Най-накрая Келси въздъхна. Терапевтката ми каза, че трябва да се извиня. Хана стрелна с поглед Ария. Да се извини? Не трябваше да те водя при каменоломната. Келси погледна към Емили. Терапевтката ми каза, че съм те поставила в опасно положение. Емили преглътна звучно. Не беше ли това целта ти? Искаше да каже Хана. Освен това би трябвало да ви благодаря. Келси впери поглед в ноктите си и продължи с раздразнение в гласа, за това, че ми спасихте живота в събота. Така че... Грасиас. Емили примигна. Ами, пак заповядай. Келси тикна едно писмо в ръцете на Емили. Това е за теб. Написах го тази сутрин и то обяснява. Всичко. Тук нямаме достъп до телефони или компютри, така че психиатрите ни карат да пишем писма, за да излеем чувствата си. Тя завъртя очи. Благодаря, отвърна Емили, без да отмества очи от сгънатия лист хартия. Келси свира мене. Радвам се, че ме издърпахте от скалата, но не трябваше да викате линейка. Емили зяпна от изненада. Та ти се гърчеше на земята. Как очакваше да постъпим? Да ме оставите. Щях да се оправя. И преди ми се е случвало. Келси започна да къса на парченца салфетката, която лежеше на масата. По шията й плъзна червенина. Заради досието ми ченгетата не проявиха никаква милост. Това ми е трети път, затова автоматично отивам в рехабилитационна клиника. А след това в поправително. Емили поклати глава. Нямах представа. Никой от нас не знаеше, додаде Спенсър. Келси не каза нищо, но по лицето й си личеше, че не им вярва. Всички се размърдаха смутено. След това Спенсър се наведе напред. Виж, ужасно съжалявам. За...
Онова, което се случи през лятото. Което направих в полицейското управление. Келси гледаше втренчено масата и продължаваше да мълчи. И аз съжалявам, додаде Хана. В никакъв случай нямаше да си мълчи повече за това. За хапчетата, които подхвърлих в стаята ти. И защото се обадих на ченгетата и те издадох. Келси се изсмя накъсано. Стаята ми и без това беше тъпкана с хапчета, но е наистина гадно, че си се обадила на ченгетата. Та аз дори не те познавам. Хана примигна. Значи, въпреки всичко Келси си е заслужила затвора. Спенсър също изглеждаше изненадана. Защо не ми каза онази нощ, че имаш хапчета? Нямаше да се налага да ходим при онзи човек. Нямаше да се забъркаме в неприятности. Устните на Келси се разтеглиха в усмивка. Това бяха тайните ми запаси, Спенсър. Моят билет към университетите от Айви Лигата, не твоят. Никога не бих предположила, че ще намериш кораж да отидеш в Северна Филаделфия, за да си купиш наркотици. Я се погледни. Тя изгледа с присвити очи туниката и Елизабет и Джеймс и дънковите панталони Джей Бранд, които Хана бе видяла в отър за почти 300 долара. Ария се наведе напред. Защо ни причини това? Кое? Попита равнодушно Келси и ги погледна с натежалите си очи. Да ни измъчваш като? Искаше да изкрещи Хана. Всичко е заради Табита, нали? Попита Ария. Коя е Табита? В гласа на Келси се промъкна отекчение. Знаеш много добре. Настоя Спенсър. Ти знаеш всичко. Келси се обърна за миг към тях, след което здраво стисна очи. Главата много ме боли. Тук ме тъпчат с какви ли не хапчета. Тя избута стола си назад и се изправи. Честно казано, чувствам се доста странно. В смисъл, благодаря за извиненията. И ето. Тя бръкна в джоба на панталоните си и извади сгънато листче хартия. Написах това за теб, Спенсър. Келси пъхна писмото в ръцете й. Пожелавам ви хубав живот, Мацки. След тези думи тя излезе, тътрейки крака, от стаята, а крачулите на пижамата й забърсаха пода. Една сестра я спря в коридора и я отведе в малък офис с стъклени стени. Момичетата я видяха как сяда в един пластмасов стол. Сестрата й каза нещо и Келси кимна леко, без да променя изражението на лицето си. Хана се облегна на масата. Какво беше това, по дяволите? Тя изглеждаше толкова различна. Емили погледна към Келси. Толкова отчаяна. Спенсър завъртя сребърния пръстен около пръста си. Защо каза, че не познава Табита? Сигурно я познава. Имаше нейни снимки в телефона си. Тя ми изпрати онзи SMS. Просто излъга, каза Ария с равен глас. Няма как да иначе. Тогава Спенсър разгъна писмото, което Келси й беше дала и го приглади върху масата. Всички протегнаха глави от местата си, за да го прочетат. Единственият абзац беше написан с черен химикал. Скъпа Спенсър, очевидно един от методите човек да се излекува в клиниката е да се отърве от лошите си чувства към хората, затова предполагам, че трябва да започна с теб. Вече не съм ти ядосана. Бях ти бясна през месеците, които прекарах в поправителното училище, чудех се дали имаш нещо общо с кашата, в която се забърках, но не знаех със сигурност, докато Емили не ми го каза в петък. Значи успя да се отървеш, браво на теб. Предполагам, че не мога да те виня за това. Когато ти изпратих онова съобщение в петък, че искам да поговорим, мислех, че ще успея да запазя спокойствие, но когато те видях, направо побеснях. Но пък и ти беше адски ядосана. Все пак ти прощавам, че ме нарани. Не знам какъв ти е проблемът, но определено имаш нужда от помощ. Успех във всичко. Мисли си за мен, докато си в Принстън, как ли пък не. Келси. Леле, каза Хана, когато свърши с четенето. Не разбирам. Спенсър погледна към Емили. Тя не е знаела, докато не си и казала. Как е възможно, що ме? Когато и го казах на партито, тя изглеждаше наистина изненадана, промърмори Емили. Но пък при каменоломната реших, че лъже, че през цялото време е знаела. Хана посочи писмото на Емили. А там какво пише? Емили ги погледна нервно, защото предпочиташе да си го прочете насаме, но после сви рамене и разгъна листа. Скъпа Емили, предполагам, че трябва да ти обясня някои неща. Тотално се прецаках и въвлякох и теб в това, за което съжалявам. Но на теб също съм ти ядосана. Ти скри голяма тайна от мен. Когато се запознахме, бях напълно чиста.
Щастлива. Развълнувана, че съм си намерила нова приятелка. Но после направих връзката коя си и кого познаваш. Така се сетих за Спенсър и всичките ми лоши спомени се завърнаха. Започнах отново да пия хапчета. Глътвах едно преди да се срещнем в залата за боулинки преди да тръгнем по пътеката. Глътнах едно и преди пиесата. Ти ме попита какво не е наред, но аз предпочетох да не ти казвам. Знаех, че ще направиш всичко по силите си, за да ме спреш, а аз не исках да спирам. Щом ми каза какво е направила Спенсър, реших да потуша мъката си, като погълна колкото се може повече хапчета. Когато стигнахме до каменоломната, вече си бях изгубила ума и съжалявам, че застраших живота ти. Не знам как да ти благодаря, че успя да ме дръпнеш от ръба, и макар клиниката да ме дразни адски много, терапевтката ми казва, че с времето наистина ще се оправя. Човек никога не знае. Работата е там, че аз също съм лъшкиня. Направила съм доста неща, с които не се гордея, неща, които никое лошо момиче не би вписало в списъка си. Измамих на изпита сад. Във втори курс подкупих един учител да ми пише шестица, като спах с него в склада. А когато бях в Ямайка, през пролетната ваканция, срещнах едно момче още първия ден и заминах с него към другия край на острова, като оставих приятелите си без пари и кола. Така че виждаш ли, не си само ти. Прощавам ти и се надявам и ти да ми простиш. Може би някой ден отново ще бъдем приятелки. А може би животът е гаден и после умираш. Келси, когато всички свършиха да четат, Емили отново сгъна писмото си с насълзени очи. Горката Келси. Горката Келси ли? Избухна Спенсър. Горката ти. Момичета, ами я майка? Ария посочи към края на страницата. Онази част, в която казва, че е заминала с момчето още първия ден. Възможно ли е да е истина? Хана отново погледна към коридора. Келси все още седеше в кабинета на сестрата и си играеше с връзките на панталоните си. Ако е вярно, то тя не ни е видяла да общуваме с Табита. Тогава няма как да е видяла. Какво се случи? Може би не е излъгала, когато каза, че не знае коя е Табита, прошепна Емили. Спенсър поклати глава и висулките на обеците и зазвъняха. Не е възможно. Ами снимката, която ми изпрати с Табита на брега. Мъртва? Изведнъж на Хана и просветна нещо. Дай да видя телефона ти. Спенсър я изгледа странно, но после и го даде. Хана отвори съхранените съобщения и прегледа списъка. Съобщението на А. Все още беше там. Ти нарани и двете ни. Сега аз ще нараня теб. Но Спенсър имаше още поне 20 неотворени съобщения от петък, след пиесата. Голяма част от тях бяха от семейството и приятели или от онова момче, което играеше Макбет, но имаше и едно от непознат номер, Скот 484. Хана го отвори. Емили ми каза какво си направила, кучко, пишеше в него. Трябва да поговорим. Келси. Господи, прошепна Хана и го показа на Спенсър. Ами ако това е съобщението, за което говори в писмото? СМС-ът от петък вечер? Кръвта се отдръпна от лицето на Спенсър. Но аз не го видях в петък. Видях само онова ота. А после Келси се появи, аз събрах 2 и 2. Тя остави телефона си на масата. Погледът ѝ обходи стаята, очевидно търсейки нещо стабилно и солидно. Келси сигурно е изпратила и двете съобщения. Ами ако не е? Прошепна Хана. Ами ако второто е от някой друг? Момичетата се спогледаха с ококорени очи. После Хана се обърна и погледна към кабинета на сестрата от другата страна на коридора. Трябваше да разгадаят този случай. Трябваше да попитат Келси какво става. Но кабинетът беше празен. Сестрата беше изчезнала. Келси също. 38. Нещо зло се задава. Часовете за посещение приключиха, каза една сестра с бяла медицинска манта, когато надникна в залата. Ако искате да си уговорите друго посещение за утре, можете да заповядате между 12 и 2 след обед. Емили ухапа бузата си отвътре. На следващия ден бяха на училище. Има ли някакъв начин да се обадим на Келси? Попита тя. Трябва само да я питаме нещо. Важно е. Жената зачопли емблемата, която беше пришита на сакото й. Съжалявам, но телефонните разговори са забранени за пациентите. Искаме от тях да се концентрират върху работата тук, а не да се занимават с външния свят. Както обаче вече казах, ако искате отново да я посетите. Тя отвори вратата към коридора, който водеше до фоайето.
Не им оставаше нищо друго, освен да се подчинят. Емили тръгна след Спенсър, а Рия и Хана по коридора, но в главата й бушуваше горе. Писмото на Келси до Спенсър беше озадачаващо, а до Емили – сърцераздирателно. Келси наистина ли не беше видяла какво са сторили с Табита? Или това беше просто поредната игра на А? Ако Келси не знаеше нищо, какво бе имала предвид при каменоломната, когато беше казала на Емили, че е ужасен човек? Може би просто ставаше въпрос за това, че Емили е премълчала за стореното от Спенсър. Все пак Келси и се беше доверила. И какво ще правим сега? Прошепна тя. Ще я посетим ли отново? Сигурно, отвърна Спенсър. Ако изобщо поиска да ни види. Момичетата вървяха бавно по коридора и поредицата от плътно затворени врати. Погледнете, изсъска Ария и спря пред малка ниша с шадраванче. От вътрешната страна бяха изписани дозина имена с различни цветове. Петра. Юлисис. Дженифър. Джастин. Това беше съквартирантката ми, прошепна Хана и посочи написаното с розов маркер Айрис. Онази, която мислех за... Изведнъж Емили забеляза нещо в ъгъла, един толкова познат почерк, че усети как коленете й омекват. С сребристи, заоблени букви там пишеше Кортни. Същия почерк като на училищния стенопис, където всички бяха написали по нещо за себе си. Почеркът приличаше ужасно на този на истинската Кортни, момичето, което Емили цял живот бе познавала като Али. Емили си представи как нейната Али пише името си на лист, като буквата и в Ди Лорентис е също толкова заоблена като и в Кортни, и буквите са леко наклонени напред. Кортни искаше да прилича на Али и в най-дребните детайли, и наистина го беше постигнала. Останалите проследиха погледа на Емили. Значи наистина е била тук, рече тихо Спенсър. Хана кимна. Сега, като го виждам, ми се струва толкова реално. Емили отново погледна към подписа, после се обърна към безрадостния, лъскав коридор на убежището. Как ли се е чувствала истинската Али тук, където в продължение на 4 дълги, нещастни години никой не е вярвал на думите и коя е в действителност? Сигурно е изгаряла от омраза към сестра си заради това, че се е разменила с нея. Сигурно е трупала гняв към Емили, Ария, Спенсър и Хана за това, че са били на погрешното място в правилното време. Докато е била затворена между тези стени, тя е планирала за връщането си, организирала е убийството на сестра си, градила е плановете си като А. И дори е замислила пожара в Поконос. И ако предчувствието на Емили беше вярно, тя все още бродеше някъде отвън. Жива. Емили се обърна към трите си най-стари и най-добри приятелки, чудейки се дали да им каже тайната, която пазеше повече от година. Ако искаха да започнат от начало и да бъдат наистина близки, все някога трябваше да сподели, нали? Но тогава Хана въздъхна и бутна входната врата в края на коридора. Спенсър я последва, после Ария. Емили огледа за последен път вътрешността на клиниката. В ушите й отекна слаб, писклив кикот. Тя подскочи и рязко се обърна. Но разбира се, там нямаше никой. Момичетата тръгнаха през поляната към паркинга. Един градинар беше коленичил наблизо и почистваше изсъхналите плевели от цветната леха. Знамето на щата Пенсилвания плющеше на пилона си. За пръв път от доста време, докато вървяха мълчаливо в редица, Емили не чувстваше неудобство да бъде с старите си приятелки. Даже и беше приятно. Тя се прокашля. Може би трябва да излезем заедно през седмицата, каза тихо тя. Да пием кафе или нещо друго. Ария я погледни. С удоволствие. Аз също, обади се Хана. Спенсър се усмихна и побутни Емили с хълбок. Топло чувство на удовлетворение я обгърна като дебело одеяло. Поне едно добро нещо да излезе от цялата тази работа. Едва сега осъзна колко силно и бяха липсвали старите и приятелки. Момичетата минаха през желязната порта до пилона. Сигурно го бяха монтирали наскоро, бетоновата му основа изглеждаше като наскоро от лята. Пред пейката се виждаше лъскава медна плоча, до която лежеше букет лилии. Емили разсеяно погледна към плочата, очите й се плъзнаха по буквите, но без да влага мисъл в това. После изведнъж се закова и отново ги прочете. Мацки. Останалите, които вървяха няколко крачки напред, се спряха. Емили им посочи табелата на земята. Всички се втренчиха в наскоро изсечените букви. Тази пейка е посветена на Табита Кларк, бивш пациент на убежището. Почивай в мир.
Точно под посланието бяха написани годината на раждането и на смъртта й, същите като на истинската Али. О, господи, прошепна Спенсър. Ария притисна ръка към устата си. Хана отстъпи, залитайки назад. Табита е била тук, каза Спенсър. Защо това не го съобщиха в новините? Поклати глава Ария. Емили огледа приятелките си и направи смразяващата връзка. Смятате ли, че е познавала? Али? Момичетата се спогледаха ужасено. Вятърът подухна, подмятайки мъртви листа върху името на Табита. Тогава телефонът на Ария изпи ука. Секунди по-късно се обади и телефонът на Спенсър. Ханиният издаде змийско съскане, а този на Емили изжужа в джоба й, карайки я да подскочи. Емили знаеше от кого е СМС-ът още преди да го е видяла. Тя погледна объркано приятелките си. Мацки, Келси не може да се обажда от убежището. Тя няма телефон. Значи, Хана погледна телефона си. Кой тогава е написал това? С треперещи ръце Емили натисна бутона за четене. После затвори очи с съзнанието, че това не е краят. Никак даже. Ровете колкото искате, кучки. Но никога няма да ме намерите. А, какво следва? Тези сладки малки лъшкини просто не могат да бъдат добри момичета, а аз не мога да се спра да ги тормозя. На това му викат симбиоза, нали? Спенсър ще знае, освен ако не е била надрусена в час. Опа! Горката малка Емили тъкмо реши, че си е намерила нова най-добра приятелка и Келси хукна да я убива. Продължаваш да си падаш по лошите момичета, а, Ем? Хана си мислеше, че е Жулиета в истинска любовна история. Колко романтично! Може би трябваше да ме послуша, когато и казах как е завършило всичко. Ария, о, Ария! Старите навици умират трудно. Онези, които не се учат от миналите си грешки, са обречени да ги повтарят. Стискам палци, тя никога да не си научи урока. Смея да заявя, че тези мацки заслужават почивка, но като се има предвид какво направиха през последната, това май не е много добра идея. Пък и да гледам отстрани как се развива драмата, това си е истинска почивка за мой. До следващия път, кучки. Мляс.